31 глава. Симон дойде на работа в 6:30. След 2 часа и половина сън чайната чаша кафе, която изпи, притъпи главоболието му само наполовина. На някои хора не им е нужен много сън. Симон не беше от тях. Затова пък явно кари беше. Във всеки случай изглеждаше в удивително добро разположение на духа, докато крачеше бодро към него. Симон се тръщна върху служебния си стол и скъса кафявия плик, който намери на рафта с пощата си. Вчера нито един от тримата арестувани не проговори. Мълчат като риби. Дори имената си отказват да съобщят. Направо отличници. Знаем ли как се казват? Да. Информаторите ни ги познават. И тримата са осъждани. Снощи без никакво предупреждение цъф на адвокати прекъсна опитите ни да измъкнем нещо от тях. Някой си Айнар Харнес. Проследих СМС-а, подписан от синът. Изпратен е от телефон, регистриран на името на Фиделае, собственик на кучешки развъдник. Никой не отговори на обажданията ни, но сигналите до базовите станции показват, че апаратът се намира на територията на развъдника. Изпратихме 2 патрулки да проверят. Симон разбра защо Кари не изглежда току-що измъкнала се от леглото. Просто защото изобщо не беше стигнала до него, бе работила цяла нощ. А колкото до онзи тип, Хюго Нестор, когато ме помоли да открия. Продължи тя. Да. Няма го на домашния му адрес, не си вдига телефона, не е и на служебното си място, но е възможно и трите да са фиктивни. До момента разполагам единствено с информацията на наш човек, че снощи го е засякал във Вермонт. Хехме. Полицай Адел, намирате ли дъха ми за лош? Не съм останала с такова впечатление, но все пак аз и ти не сме. Значи, да не приемам това като намек, така ли? Симон вдигна пред очите и 3 четки за зъби. Изглеждат използвани, установи Кари. От кого ги получи? Добър въпрос. Симон надникна в плика. Извади лист с логото на хотел Радисън най-отгоре. Съдържаше кратка ръкописна бележка, без да е посочено името на подателя. Провери за ДНК. С. Подаде листа на Кари и огледа четките. Трябва да е някой хахо. Предположи Кари. Сякаш в съдебна медицина си нямат достатъчно работа, та ще тръгнат да. Занеси ги за анализ. Какво? Той е. Кой? Инициалът се означава Сони. Откъде знаеш? Поискай експресен анализ. Кари го погледна. Телефонът на Симон започна да звъни. Действам. Кари се приготви да тръгва. Отиде и зачака асансьора. Симон се изравни с нея. Беше си облякал пълтото. Но първо ще дойдеш с мен на друго място, съобщи той. Къде? Обади ми се Осмюн Бьорнста. Намерили са нов труп. Звезда, звезда, звезда. От боровата гора се разнесе глух крясък на горска птица. От арогантността на Осмюн Бьорнста не беше останала и следа. Изглеждаше пребледнял. По телефона заяви без заобикалки. Трябва ни помощ, Кефас. Застанал до старши инспектор от Крипоси до Кари, Симон се взираше през решетките на клетка в тленни останки, по всяка вероятност на Хюго Нестор, съдейки по няколкото намерени кредитни карти. Окончателното потвърждение щеше да се позабави, защото се налагаше да сравнят зъбите на трупа с рентгенови снимки, правени при стоматологични прегледи. А че човекът е посещавал зъболекар, беше видно от пломбите в разтворената уста. Двама полицаи, обучени да работят с следови кучета, отведоха страховитите песове от нелегалния развъдник и дадоха съвсем просто обяснение за състоянието на трупа. Кучетата са били гладни. Не са им давали достатъчно храна. Нестор беше шефът на Калефарисен, припомни Симон на началника на Крипос. Знам, отвърна Бьорнста. Когато пресата узнае, ще настане истински ад. Как са намерили Лае? 2 патрулки отишли в развъдника по сигнал, че там се намира телефонът му. Аз ги изпратих, обади се Кари. Получихме анонимен СМС. Намерили са първо телефона на Лае, продължи Бьорнста. Бил е върху самата порта, все едно някой съвсем преднамерено го е поставил на толкова видно място, за да го открием. Екипът претърсил къщата, но не намерил Лае. Канели се да си тръгват, когато едно от полицейските кучета започнало да дърпа към гората. И там открили. Това. Той разпери ръце. Лае. Попита Симон и отметна глава към треперещия мъж, седнал на пън зад тях и увидва вълнено одеяло. Извършителят го заплашил с пистолет, така каза.
Заключил го в клетка, взел му мобилния телефон и портфейла. Лай прекарал затворен денонощие и половина. Видял всичко, което се случило в съседната клетка. Какво разказа? Съсипане, горкият. Не му спира устата. Нестор му бил клиент, а той продавал кучета незаконно. Но не успя да даде свястно описание на извършителя. Обикновено свидетелите не помнят лицето на човека, заплашил ги със смърт. О, помнят го, помнят го, възрази Симон. Помнят го до края на живота си. Просто не по начина, по който ние, другите, възприемаме това лице. Затова описанията, дадени от жертви, често са неточни. Изчакайте тук. Симон отиде до Лае. Седна до него върху пъна. Как изглеждаше той? Попита. Вече го описах на. Така ли? Симон извади снимка от вътрешния си джоб и му я показа. Опитай се да си го представиш без брада и с къса коса. Мъжът се взира в снимката продължително. Кимна бавно. Погледът. Имаше един такъв особен поглед. Някак невинен. Сигурен ли си? Да, той е. Благодаря. И непрекъснато повтаряше благодаря. А когато кучетата разкъсаха Нестор, се разплака. Симон прибра снимката в джоба си. И последно. Казал си на колегите, че те е заплашил с пистолет. В коя ръка държеше оръжието? Мъжът премига два пъти, все едно до сега не се бе замислил върху въпроса. В лявата. Беше левичар. Симон стана и се върна при Бьорнстайкъри. Сони Лофтхюсе. Кой? Не разбра Бьорнста. Симон изгледа продължително старши инспектора. Нали ти си нахлул с Делта в пансиона Ила, за да го заловиш? Не съм аз, поклати глава Бьорнста. Няма значение. Симон пак извади снимката. Трябва да го обявим за издирване, та гражданите да ни помогнат. Ще изпратим тази снимка на Енарко и над две. Съмнявам се, че ще го разпознаят по тази снимка. Прекалено е променен. Е, ще се наложи нашите хора да го подстрижат и избръснат с фотошоп и каквото още е нужно. За колко време ще се справим? Телевизиите ще сместят съобщението в първия удобен момент, вярвай ми, увери го Бьорнста. След 15 минути ще излъчат сутрешната емисия. Кари извади телефона си и включи камерата. Вдигни снимката и я дръж неподвижно. Познаваш ли някой подходящ журналист от Енарко, на когото да я пратим? Морган Аскьой внимателно чоплеше малка коричка на рана върху ръката си. Неочаквано автобусът наби спирачка, Морган отчекна коричката и от мястото изби капка кръв. Побърза да отмести очи. Не понасяше да гледа кръв. Слезе на спирката до държавния затвор с повишена степен на сигурност. Работеше там от 2 месеца. Тръгна след група надзиратели. Някакъв тип в служебна униформа го настигна. Добро утро! Добро да е, отвърна машинално Морган, погледна го, но не се сети кой е. Въпреки това продължи да върви до него, все едно се познават. Или иска да се запознаят. Не си в корпуса, констатира мъжът. Нов ли си? В бъсъм. От 2 месеца. А, ясно. Този колега беше по-млад от другите любители на униформи. Общо взето, предимно по-възрастните идваха и си тръгваха от работа в униформи, сякаш се гордееха с тях. Така правеше и шефът, Франк. Морган би се чувствал като идиот, ако се изтъпанчи в униформа в автобуса и всички го зяпат, а навярно и почнат да го питат къде работи. И какво да им отговори? Ами в държавния. В панделата. Страшно престижно, няма що. Погледна баджа върху униформата на колегата си. Сьоренсен. Минаха рамо до рамо по край охранителната кабина, Морган кимна на дежурния вътре. На няколко метра от входа Сьоренсен извади мобилния си телефон и леко забави ход, все едно ще праща СМС. За донези, дето вървяха по-напред, вратата се хлопна и Морган трябваше да си извади ключа. Отключи. Много ти благодаря, каза Сьоренсен и се шмугна пред него. Морган влезе и зави към съблекалните. Онзи се устреми заедно с другите към шлюза и затворническите килии. Бети си изхлузи обувките и се тропяса на леглото. Какво нощно дежурство изкара само. Беше скапана и знаеше, че трудно ще заспи, но не беше зле поне да опита. А за да успее, се налагаше първо да се отърве от угризенията защо не съобщи в полицията какво се бе случило в 4-ти апартамент в хотела.
След като тя и охранителят бързо огледаха помещението, за да проверят дали няма нещо счупено или откраднато, Бети поразтреби и тъкмо преди да изхвърли половинката лимон, забеляза, че в кошчето за отпадъци има употребена спринцовка. И сякаш умът и сам прокара съединителна линия между двете неща, необичайният цвят на плода и спринцовката. Плъзна пръст по кората на лимона и го повъртя в ръце. Изцеди капка в шепата си и течността и се стори мътна, все едно съдържа варовик. Предпазливо я близна. Освен силната киселина на лимоновия сок усети и някакъв друг, горчив вкус като на лекарство. Наложи и се да вземе решение. Къде пише, че е забранено гост на хотел да държи в стаята си лимони с странен вкус? Или спринцовки? Ами ако страда от диабет или друга болест? Или че е забранено да играе странни игри с посетители в стаята си? Бети изнесе съдържанието на кошчето и го изхвърли зад рецепцията. В нощния журнал написа кратък доклад за Дандания в четвърти апартамент и как са намерили мъж, завързан за туалетната, който обаче ги уверил, че няма нищо драматично. Какво повече можеше да направи тя? Пусна телевизора, закачен на стената, съблече се, влезе в банята, свали си грима и започна да си мие зъбите. Чуваше равномерното жужене на гласовете по новинарския канал над две. Обикновено държеше телевизора включен на слаб звук, това и помагаше да заспи. Сигурно защото спокойният глас на водещия на новините напомняше гласа на баща й. Такъв тембър може да съобщи за разпад на континенти и въпреки това да те накара да се почувстваш в безопасност. Но само това не й беше достатъчно. Започна да взема приспивателни. Слаби, но все пак приспивателни. Личният и лекаря посъветва да помоли в хотела да я освободят от нощни дежурства, за да види дали това няма да реши проблема с безсънието. Но пътят към кариерните върхове не минава през скатаване от работа. Човек няма друг избор, освен да си носи кръста. Над шумоленето от крана и звука от търкането на зъбите си Бети чуда съобщават, че издирват някакво лице за убийство на мъж в кучешки развъдник, извършено с нощи. Въпросният човек бил заподозрян и за убийството на Агнета и вършен и за тройното убийство в Стария град. Бети си изплакна устата, спря чешмата и влезе в спалнята. Застина на прага, прикова поглед в снимката на телевизионния екран. Беше същият. На снимката беше с брада и дълга коса, но Бети имаше тренинг в свалянето на дегизировка от човешкото лице. Беше свикнала автоматично да сравнява лица с снимки в картотека, каквато хотели като Плаза и други международни вериги съхраняват, картотека на най-известните мошеници, които рано или късно щяха да се появят и пред тяхната рецепция. Беше той. Нанесе се в хотела. Само че тогава веждите му не бяха обръснати. Тя прикова поглед в телефона си върху нощното шкафче. Бдителна, но дискретна. Поставя интересите на хотела на преден план. Може да стигне далеч. Стисна силно очи. Майка излезе права. Това пусто нейно любопитство. Арио Франк стоеше до прозореца и наблюдаваше как служителите от нощното дежурство минават през портата. Обръщаше внимание кои закъсняват за първа смяна. Дразнеше се. Не понасяше хора, които не си вършат съвестно работата. Като кадрите на Крипоси отдел убийства. Издъниха се с този штурмфила. Разполагаха с предварителна информация, но въпреки това Лофтхюс им се измъкна. Некадърници. И сега си платиха за нескопосано свършената работа. С нощи Хюго Несторе бил убит. В кучешки развъдник. Направо не беше за вярване. Как сам самичък човек, при това наркоман, е способен да причини толкова много порази. Гражданинът на норвежкото общество у него негодуваше срещу тази некадърност. Франк дори се възмущаваше как така до сега полицията не бе успяла да залови него, корумпирания заместник директор на полицията. Защото, ясно е, Франк видя подозрението в погледа на Симон Кефас. Но Кефас, естествено, не посмя да го атакува. Страхливият плъх имаше прекалено много да губи. Симон Кефас проявяваше смелост само когато залогът е неодушевен. Пари. Тези проклети пари. Какво си бе въобразявал? Че с тях ще си купи паметник и име на строител на обществото в паметта на поколенията? Веднъж попаднеш ли в плен на парите, на тази своеобразна напаст, ставаш като наркоман на хероин, а цифрите в банковата ти сметка се превръщат в цел, не в средство, защото за теб престават да съществуват други смислени цели. И точно като наркомана, зависим от хероин, ти съзнаваш порока си, но въпреки това не си в състояние да му се противопоставиш.
Към теб идва надзирател Сьоренсен, обади се секретарката от приемната. Не. Не успях да го спра. Щяло да отнеме само минутка. Добре. Сьоренсен, да не би да иска да се върне на работа, преди да му е изтекал болничният? Доста нетипично поведение за норвежки служител. Франк чу вратата зад него да се отваря. Е, Сьоренсен? Попита високо той, без да се обръща. Май забрави да почукаш, а? Седни. Франк чу как топката се завърта отвътре и се обърна смаян към гласа. При вида на пистолета застина. Шукнеш ли, ще ти пръсна мозъка. Пистолетът има свойството да поглъща толкова силно вниманието на човека, срещу когото е насочен, че на въпросния човек му отнема време да познае човека зад пистолета. Младежът вдигна крак и ритна близкия стол. Той се претърколи към заместник директора на затвора. Франк видя кой е въоръженият. Беше се върнал. Променен си, отбеляза Франк. Възнамеряваше да го изрече по-авторитетно, но гърлото му пресъхна и оттам излезе съвсем слаб звук. Пистолетът се повдигна малко по-високо и Франк мигом се тръщна на стола. Сложи си ръцете на подлакътниците, нареди младежът. Аз ще натисна копчето на интеркома, а ти ще поръчаш на Ина да отиде да ни купи няколко бутерки от пекарната. Веднага. Младежът натисна копчето. Да. Прозвуча любезният глас на секретарката. Ина. Умът на Франк отчаяно търсеше друго решение. Да. Иди. Франк мигом прекрати търсенето, защото видя как пръстът на младежа започна да избутва спусъка назад. И купи няколко пресни бутерки, ако обичаш. Веднага. Добре. Благодаря ти, Ина. Младежът пусна копчето, извади от джоба на якето си рло с плътно тиксо, мина зад стола на Франк и започна да умотава лентата около ръцете му и подлакътниците. После опаса лентата около гърдите и облегалката на стола. Овърза и краката към амортисьора над кръстачката с колелцата. Странна мисъл споходи Франк, би трябвало да е по-изплашен. Този човек бе убил Агнета и Вершен, Кале, Силвестер, Хюго Нестор. Не си ли дава сметка, че и той ще умре? Навярно в момента го успокояваше напълно маловажният факт, че се намира в безопасния си кабинет в държавния затвор, че всичко това се случва посред бял ден. Че това момче е пораснало в затвора пред погледа на Арил Франк, без някога, освен онзи път с Халден, да е проявявало желание или способност да употреби насилие. Младежът претърси джобовете му и извади портфейла и ключовете за колата. Порше Кайен, прочете на глас той от емблемата на ключа. Скъпа кола за обществен служител, нали? Какво искаш? Отговор на три елементарни въпроса. Ако си искрен, ще живееш. Иначе за жалост ще бъда принуден да те убия. Сони го изрече едва ли не със съжаление. Първо ме интересува на коя сметка и на чие име ти е плащал Нестор. Франк поразмисли. Никой не знаеше за офшорната му сметка. Можеше да назове някаква измислица, да си съчини произволна последователност от букви и цифри. Отвори уста, но младежът го прекъсна. На твое място бих помислил добре, преди да отговоря. Франк се взираше в дулото на пистолета. Какво намекваше това хлапе? Никой не можеше да потвърди или да опровергае дали сметката му е точно каквато ще я изрече. Никой, освен Нестор, който, разбира се, изпращаше парите. Франк премига на парцали. Да не би младежът да е изтръгнал от Нестор номера на сметката, преди да го е хвърлил на кучетата? И сега да подлага него, Франк, на своеобразен тест. Сметката се води на името на компания, отвърна той. Денис ООД, регистрирана на Каймановите острови. А номерът? Младежът вдигна пред себе си подобие на пожълтяла визитка. Там ли бе записал номера, издиктован му от Нестор? Ами ако е блъв, тогава какво? Но, всъщност, дори да разполага с номера на сметката, малкият няма как да изтегли пари оттам. Франк започна да изрежда цифрите. По-бавно, настоя младежът, сверявайки с картончето. И по-ясно. Франк се подчини. Остават само два въпроса, осведоми го младежът, след като Франк млъкна. Кой уби баща ми? И кой е бил картицата, помагала на близнака? Арил Франк премига. Тялото му вече бе разбрало. Бе разбрало и отделяше обилно пот през всяка пора. Бе разбрало, че има основания да се страхува. Ножът. Малкото, противно, закривено смъртоносно оръжие на Хюго Нестор. Закрещя. Аха, разбирам, каза Симон и пусна телефона в джоба на якето си.
Колата излетя от тунела под светлото небе над Бьорвика и фьорда на Осло. Какво разбра? Попита Кари. Рецепционистка от нощната смяна в плаза току-що се е обадила в полицията да съобщи, че издирваното лице вчера се е нанесло в апартамент в хотела. Под името Фиделае. Съседи се оплакали от шум и при проверка служителите открили в апартамента друг мъж, завързан за туалетната. Освободили го и той веднага си обрал крушите. Служителите на хотела проверили и записите от видеокамерите на входа. Виждало се как Лофт Хюз влиза в фоайето заедно с Хюго Нестори с мъжа, открит в апартамента. Все още не си ми отговорил на въпроса какво си разбрал. А, да. Разбрах как тримата от улица Енерхаук са научили, че ще отидем да ги арестуваме. Според данните от нощния журнал на хотела завързаният мъж си тръгнал непосредствено след като ние сме пристигнали пред къщата с насилствено държаните момичета. Бедлецът се е обадил да предупреди хората си, че Нестор е отвлечен, и те са се подготвили да се оттеглят от рисковата позиция, в случай че Нестор ги е издал. Нали си спомняш какво стана с Кале? Но тъкмо преди да потеглят с момичетата в микробуса, са установили нашата поява. И са решили да изчакат да се махнем. Или и двамата да влезем в къщата, те незабелязано да се измъкнат. Явно този въпрос те занимава живо, отбеляза Кари. Откъде са научили за идването ни? Да. Симон зави към главното управление. Но сега вече се здобих с логично обяснение. По-скоро знаеш откъде биха могли да научат, поправи го Кари. Ще ми кажеш ли сега за какво мислиш? Симон свира мене. Че трябва да заловим Лофт Хюз, преди да е направил още по-голяма поразия. Странен тип, отбеляза Морган Аскьой. С по-възрастен негов колега вървяха по широк коридор с килии от двете страни. Вратите заеха широко отворени, готови за сутрешната проверка. Казва се Сьоренсен. Заговори ме и така, от нищото. Нещо си се объркал, възрази колегата му. Има само един Сьоренсен, от корпуса, а той е в болнични. Сьоренсен му е името, нали му видях баджа върху униформата. Преди няколко дни се чух с Сьоренсен. Тък му беше постъпил в болница. Явно е оздравял бързо. Странно. Бил с униформа, казваш? Значи не е бил Сьоренсен. Той е скаран с униформите. След работа винаги си я закача в гардеробчето. Именно от тамоня, Лофт Хюз, му я е откраднал. Бедлецът. Да. Свикваш ли с работата, Аскьой? Да. Супер. Използвай си отпуска, който ти се полага при извънреден труд, не се изкушавай да се претоварваш. Изминаха още 6 крачки, заковаха се на място и се спогледаха. Всеки се втренчи в широко ококорените очи на другия. Как изглеждаше този тип? Попита по-старшият. Как изглежда Лофт Хюз? Попита Морган. Франк дишаше през носа. Младежът бе запушил устата му с ръка, заглушавайки виковете му. После си изхлузи обувките, смъкна единия си чорап, натъпка го в устата на Франк и я омота с тиксо. Сега цепна тиксото над дясната му ръка, колкото Франк да хване подадената му химикалка и да я доближи до лист в края на бюрото. Отговори. Не знам, написа Франк и пусна химикалката. Чу остър, неприятен звук като откъсане на тиксо, усети миризма на лепило. Тиксото покри плътно ноздрите му и блокира притока на въздух. Франк усети как собственото му тяло, сякаш извън неговия контрол, се дърпа и мята на стола. Върти се и се гърчи. Танцува пред погледа на проклетото хлапе. Налягането в главата му се повиши, още малко и черепът му щеше да се пръсне. Той се приготви да умре. Младежът заби острия край на химикалката в силно опънатото тиксо пред едната ноздра. Проби дупка. Лявата ноздра на Арил Франк засмука въздух, докато първите топли сълзи се търколиха по бузата му. Младежът пак му подаде химикалката. Франк се съсредоточи. Милост. Ако знаех, щях напиша име картица. Младежът прочете съобщението. Затвори очи и лицето му се сгърчи, все едно нещо го болеше. Откъсна ново парче тиксо. Телефонът на масата звънна. Франк се загледа в него с надежда. На дисплея се изписа вътрешен номер, на Голдсрил, шефа на охраната. Но младежът не обърна никакво внимание. Вложи цялата си концентрация в закрепенето на тиксото около свободната ноздра на Франк. Франк усети първите признаци на треперенето, което съпровождаше паниката му. Не беше сигурен трепери ли, или се смее. Шефът не отговаря. Гайр Голдсрил затвори. Ина явно е излязла. Иначе винаги вдига,
Когато той не може. Преди пак да опитам, нека преповторим. Значи, казваш, че си вървял с човек, представил се като Сьоренсен, и този човек прилича на него. Голдсрю посочи екрана на настолния компютър, където беше отворил снимка на Сони Лофтхюз. Не просто прилича. Извика Морган. Същият е, колко пъти да ви кажа. Успокой се, каза по-възрастният му колега. Как да се успокоя, като този тип е издирван за 6 убийства, изсумтя Морган. Ще набера и на мобилния и телефон. Ако не знае къде е шефът, започваме акция по издирването на Лофтхюз на своя глава. Но не искам никаква паника, ясно? Морган погледна колегата си, после и началника на охраната. Май те бяха по-близко до паниката, отколкото той. Чувстваше се по-скоро превъзбуден. Страшно превъзбуден. Избягал затворник, вмъкнал се инкогнито в държавния. Наистина ли се бе случило? Ина. Почти извика Голдсрю в телефона и Морган видя как по лицето му се изписа облекчение. Лесно е да обвиниш началника на охраната в страх да поеме отговорност, но сигурно е истински ад да си пряко подчинен на заместник директора на затвора. Трябва незабавно да се свържим с Франк. Къде е? Морган видя как облекчението отстъпва пред смайване, а то преминава в ужас. Голдсрю затвори. Какво? Подхвана по-възрастният колега. Ина каза, че в кабинета на шефа влязъл посетител. Голдсрю отиде до шкафовете в дъното на стаята. Служител на име Сьоренсен. И сега какво ще правим? Попита Морган. Гайр пъхна ключа в ключалката, завъртя го и отвори вратичката. Това отвърна. Морган преброи 12 пушки. Дани Харал, идвате с нас. Извика Голдсрю. В гласа му вече не се долавяше нито смайване, нито ужас, нито страх от отговорност. Веднага. Симон и Кари стояха пред един от асансьорите в главното управление. Телефонът му звънна. Търсеха го от съдебна медицина. Имаме междинен резултат от ДНК експертизата на твоите четки за зъби. Супер. И какво е положението в почивката? Бих казал, не в почивката, а 30 секунди преди края на второто полувреме. Вероятността е над 95%. Вероятност за какво? Попита Симон и видя как вратите на асансьора се отварят. Вероятност следите от слюнка по две от четките да дадат частично съвпадение с профил в ДНК регистъра. Особеното в случая е, че профилът не е на известен престъпник или на полицай, а на жертва. По-точно казано, ползвателите на тези две четки се намират в близко родство с въпросната жертва на убийство. Така и очаквах. Симон се качи в асансьора. Четките са на семейство Ивершен. След убийството на Агнете забелязах, че в банята в дома им липсват четки за зъби. Двете четки показват съвпадение с ДНК профила на Агнета Ивершен, това ли искаше да ми съобщиш? Симон направи победоносен жест с ръка към Кари. Не, отрече гласът по телефона. Всъщност ДНК профилът на Агнета Ивершен все още не е добавен в централния ДНК регистър. Така ли? Но тогава. Става дума за неизвестна жертва на убийство. Установили сте родство между ползвателите на две от четките и неизвестна жертва на убийство. Неизвестна в смисъл. В смисъл на неидентифицирана. Много млад и много мъртъв индивид от женски пол. Колко млад? Попита Симон и прикова поглед в плъзгащите се една към друга врати. По-млад от обикновено. По-конкретно, де? Предполагаема възраст. 4-месечен ембрион. Умът на Симон работеше на максимални обороти. Да не би Агнета Ивершен да е направила незаконен късен аборт. Не. Тогава кой? По дяволите? Симон затвори очи и опря чело в стената. Връзката ли се разпадна? Попита Кари. Той кимна. Ей, сега ще излезем от асансьора и пак ще имаш обхват. Момчето проби бързо с химикалката две дупки в тиксото върху двете ноздри. Ярил Франк всмука нови секунди живот в дробовете си. Не искаше нищо друго, освен да живее. Тялото му се подчиняваше единствено на това негово желание. Ще напишеш ли някое име? Попита тихо младежът. Франк дишаше с мъка. Искаше му се да има по-широки ноздри, по-широки носни ходове, по които да преминава този сладък, великолепен въздух. Същевременно се ослушваше за звуци, които да сигнализират, че спасението пристига. Поклати глава, опита се да артикулира с сухия език зад чорапа и устните под тиксото,
че не разполага с име, не знае кой е бил картицата, моли само за милост. Да го пуснат да си върви. И да му дадат опрощение. Вцепени се, защото младежът застана пред него и вдигна ножа. Франк не можеше да помръдне, беше здраво завързан. Ножът приближаваше. Отвратителното, закривено острие на Нестор. Арил притисна глава назад към облегалката, напрегна всичките си мускули и закрещя на ум, когато от тялото му изригна кървава струя. 32 глава. 2. Прошепна шефът на охраната Голдсрил. Мъжете стояха в готовност с оръжията си и се вслушваха в тишината зад вратата на заместник директора на затвора. Морган си поедах. След малко настъпваше великият миг. Навярно щеше да му се удаде случай да участва в нещо, за което мечтаеше от дете. Да арестува престъпник. А вероятно дори. 3. Прошепна Голдсрил. Замахна с ковашкия чук, той се стовари върху бравата. Харал, най-едрият, влетя през вратата. Разхвърчаха се трески. Морган влезе с пушка, вдигната на височината на гърдите и направи две крачки вляво съгласно инструктажа на Голдсрил. В стаята имаше само един човек. Морган се втренчи в седналия на стол мъж. Гърдите, вратът и брадичката му бяха целите окървавени. Божичко, колко много кръв! Морган усети как коленете му омекват като кашкавал. Не, не бива. Но как да се овладее при такава касапница? А мъжът се тресеше, все едно го удря електрически ток. Очите се взираха в тях, бесни, изскочили от орбитите като на дънна риба. Гайр пристъпи две крачки напред и отлепи тиксото от устата му. Къде сте ранен, шефе? Мъжът зина широко, но оттам не излезе звук. Голдсрил пъхна два пръста в устата му и извади черен чорап. Мъжът се разкрещя, а от устата му захвърчаха пръски слюнка. Хванете го. Не го оставяйте да се измъкне. Морган позна гласа на заместник директора Арил Франк. Трябва да намерим раната и да. Началникът на охраната понечи да разкъса ризата на Франк, но той изкрещя. Затворете всички врати, дявол да го вземе, иначе ще се измъкне. Взе и ключовете за колата ми. И фуражката ми. Спокойно, шефе. Голдсрил отпори тиксото от едната му ръка. Намира се в капан. Не може да мине през сензорите за пръстови отпечатъци. Франк прикова в него гневните си очи и вдигна освободената си ръка. Може, и още как. Морган се олюля назад, наложи се да се подпре на стената. Опита се, но не успя да откъсне поглед от кръвта, бликаща от мястото, където се полагаше да се намира показалецът на Арил Франк. Кари ситнеше след Симон. Слязоха от асансьора и тръгнаха по коридора към обширното офисно пространство. Та значи, тя се опитваше да асимилира информацията. По пощата получаваш три четки за зъби с бележка, подписана с, в която изпращачът те подтиква да ги провериш за ДНК, така ли? Да, кимна Симон, докато търсеше някакъв номер на телефона си. И ДНК материалът, извлечен от две от четките, е показал родствена връзка с неродено дете, регистрирано като жертва на убийство. Симон пак кимна и сложи показалец пред устните си в знак, че отсреща са му вдигнали. Заговори високо и ясно, тъй кари да го чува. Пак се обажда Кефас. Кое е детето, как е починало и от какъв тип са установените родствени връзки? Вдигна телефона между себе си и кари. Не знаем нито кое е детето, нито коя е майката. Известно ни е само, че майката е починала от свръхдоза в центъра на Осло, като не се изключва вероятността наркотикът да е инжектиран от друг, т.е. да е убита. В регистъра фигурира само като жена с неизвестна самоличност. Сещам се за коя става дума. Симон изруга беззвучно. Азиатка, най-вероятно виетнамка. Предполагаема жертва на трафик на хора. Това е в твоя ресор, Кефас. Детето, или по-точно ембрионът, е загинал вследствие смъртта на майката. Ясно. Кой е бащата? Червената четка за зъби. Червената? Да. Благодаря. Симон затвори. Кари отиде до автомата да вземе кафе. Върна се. Симон говореше по телефона. По шепота тя се досети, че сигурно се е обадил на съпругата си, на Елсе. Симон затвори. По лицето му се изписа онова старческо изражение, което внезапно, за няколко секунди, приемат лицата на хората над определена възраст, все едно нещо им се изплъзва, все едно и сега ще се разсипят на прах. Кари понечи да попита дали всичко е наред, но в крайна сметка се отказа. И така. Подхвана Симон с престорен ободър тон. Кой е бащата на детето?
Ивер старши или Ивер младши? Ти на кого залагаш? Да залагам. Че то е ясно. Симон я изгледа смаян. Тя поклати бавно глава. Той стисна силно очи, приведе се и прокара ръка по главата си напред към челото, все едно си приглажда косата. Ама разбира се, тихо кимна той. Две четки. Май започвам да остарявам. Отивам да проверя какво имаме за Ивер. Кари излезе, Симон включи компютъра и отвори електронната си поща. Беше получил аудиофайл. Изпратен от мобилен телефон. Симон никога не получаваше аудиофайлове. Отвори го и го пусна. Морган гледаше как Арил Франк в очи в контролната зала. Беше увил с бинт ръката си на мястото на отрязания пръст, но отказа да се вслуша в настоятелните подкани на лекаря да легне. И просто си вдигнал бариерата и си пуснал един убиец да си излезе и така. Просъска Франк. Той шофираше вашата кола. Шефът на охраната избърса под таси. И беше облечен във вашата униформа. Но не съм бил аз. Изрева Франк. Морган не знаеше защо, навярно заради повишеното кръвно налягане на заместник директора, но противната червена течност беше избила през белия бинт. На Морган пак му премаля. Един от стационарните телефони до мониторите пак изпи ука. Голд се вдигна и се заслуша. Открили са пръста, закри слушалката с длан. Ще ви откараме заедно с него в хирургията в Ю-левел, за да. Къде? Прекъсна го Франк. Къде са го открили? Върху арматурното табло на Поршето ви. Лофтхюз за L2 паркоместа в Грионлан. Намерете го. Намерете го. Турил Хансон се протегна и се хвана за ръкохватката, която висеше от тръбата в мотрисата на метрото. Промърмори извинете, защото бутна един от сънливите пътници, бързащи за работа рано-рано сутринта. Днес щеше да продаде 5 мобилни телефона, такава цел си бе поставил. И когато след обед пак се вози в метрото на път към къщи, надяваше се, седнал, щеше да знае дали е постигнал целта си. Ако да, това щеше да му донесе. Радост. Може би. Тур въздъхна. Загледа се в униформения мъж, застанал гърбом пред него. От слушалките в ушите му се чуваше музика. Кабелът водеше до ръка, която държеше телефон, на гърба с малкия етикет на магазина на Тур. Тур застана така, че да го вижда в профил. Май го познаваше от някъде. Не беше ли същият онзи, дето искаше да си купи батерии за онази музейна антика? За дискмена. От любопитство Тур провери в интернет. Дискмени се произвеждали до 2000-та година, после излязло ново, по-съвременно устройство. То възпроизвеждало формат MP3. Тур застана толкова близо до мъжа, че чуваше звука от слушалките му въпреки громоленето на стоманените колела. Когато обаче мотрисата зави и конструкцията изпръщя, звукът се изгуби. Май пееше момиче или така му се стори. Но позна мелодията. That you've always been her lover. 20. Леонард Коен. Симон се взираше недоумяващо в иконата на аудиофайла. Беше с продължителност само няколко секунди. Пусна го повторно. Несъмнено гласът беше онзи, за който го бе помислил от самото начало. Но Симон не разбираше какво представлява чутото. Това да не са печелившите числа от тотото. Той се обърна. Сиселто минаваше на редовната си сутрешна обиколка за изпразване на кошчетата за отпадъци. Нещо такова, отвърна Симон и спря записа. Чистачката издърпа кошчето изпод бюрото му и изсипа съдържанието му в нарочния контейнер, прикрепен към количката за почистване. Хвърляш си парите на вятъра, Симон. Тотото е за късметли. А според теб ти аз не сме от тях, така ли? Попита той, докато се взираше в монитора. Ами погледни само какво сме донесли на този свят, отвърна чистачката. Симон се облегна на стола и разтърка очи. Сисел? Да. Млада жена става жертва на убийство и сега се оказва, че е била бременна. Според мен убиецът и не се е страхувал от нея, а от детето в утробата й. Да, и? Мълчание. Какъв е въпросът ти, Симон? Симон опря глава на облегалката. Ако знаеше, че носиш в утробата си дяволско изчадие, щеше ли да го родиш, Сисел? И преди сме обсъждали този въпрос, Симон. Знам, но какво ми отговори тогава? Отговорих, че природата, уви, не предоставя избор на една клета майка, изгледа го укорително чистачката. Нито на майката, нито на бащата. Бях останал с впечатлението, че господин Тол е избягал още в самото начало. Говоря за теб, Симон. Той пак затвори очи и кимна.
Значи, ние сме роби на любовта. А кого ще ни се падне да обичаме, си е чисто тото. Така ли? Брутално е, но е точно така. И боговете се смеят. Сигурно, но през това време някой трябва да поразчисти тази кучина. Стъпките на Сисел се отдалечиха. Симон прехвърли аудиофайла от компютъра на мобилния си телефон, взе го, отиде в туалетната, влезе в една кабинка и пак си пусна записа. След няколко прослушвания разбра какви са тези числа. Четвърта част. 33-та глава. Под слънчевата светлина Симон и Кари крачеха по доста обширния, доста открит и доста тих площад пред кметството. С помощта на описанието, дадено от Фиделае, намерихме колата под найем, каза Кари. Била върната, но за щастие още не е измита. Криминалистите иззеха проби от петна кал. Съвпадат с калта по пътя към кучешкия развъдник. Аз си мислех, че калта навсякъде е еднаква. Съставът ти представлява уникален микс от минерали. На чие име е наета колата? Силвестер Трунсен. Кой е той? 33 годишен, на социални помощи, безработен. Не е открит на адреса, вписан в гражданския регистър. Излежал е две присъди за нанасене на телесна повреда. Според наши информатори бил човек на Нестор. Добре. Симон спря пред входната врата на жилищна сграда между два магазина за дрехи. Вратата, висока и широка, внушаваше солидност и сериозност. Натисна един от звънците за четвъртия етаж. Нещо друго. Един от обитателите Найла подхвърлил на наш агент, че новият от 323-та стая и управителката доста се сближили. Марта Лиан. Тези дни ги видели да потеглят заедно с кола от приюта. Недвижими имоти и вершен, обади се глас през дупчиците в месинговото табло над звънците. Предпочитам да изчакаш на рецепцията, докато аз разговарям с Ивершен, настоя Симон в асансьора. Защо? Защото леко ще заобиколя правилата и не искам да те въвличам. Ама. Съжалявам, но това е заповед. Кари забели очи, ала си замълча. Ивер, представи се младият мъж, който ги посрещна на рецепцията. Стисна здраво ръката първо на Симон, после и на Кари. Идвате на среща с баща ми. Нещо в това момче подсказваше на Симон, че той е ведро по характер и не е свикнало с болката и скръпта, която се четеше в погледа му под пичовски вирнатия перчем. Сигурно за това изглеждаше толкова смутен и объркан. Насам, моля. Явно баща му го бе осведомил за предстоящото посещение на полицията и Ивер младши предполагаше, впрочем точно като баща си, че е във връзка с разследването на убийството на майката. От кабинета се откриваше гледка към западната гара и фьорда. До вратата стоеше стъклена витрина с изкусно изработен макет на небостъргач с формата на бутилка Кока-кола. Бащата изглеждаше остаряло копие на сина. Същият гъст перчем, същата гладка, здрава кожа, същият лъчезарен поглед, помрачен от траура. Висок, снажен, с волева брадичка и прям поглед, дружелюбен, но и похлапашки игрив и предизвикателен. В тези двамата, баща и син, има някаква самоувереност, някаква солидност, типична за жителите на Западно Осло, помисли си Симон. Все едно всички бяха излети по един кълъп, дейци от съпротивата, полярни пътешественици, членове на екипажа на Контики, полицейски началници. Ивер старши покани Симон да седне. Сам той се настани зад бюрото, под стара черно-бяла снимка на жилищна сграда, без съмнение от Кристиания 21 в края на 19 век, просто в момента Симон не се сещаше коя е. Той изчака синът да излезе от кабинета и подхвана по същество. Преди 12 години момиче е открито мъртво в заден двор в квадратурата 22 в Осло. Ето как е изглеждала, когато са я намерили. Симон сложи една снимка върху бюрото на Ивершен. Зорко следеше лицето на имотния магнат, докато той разглеждаше снимката. Не забеляза кой знае колко емоционална реакция. Младеж на име Сони Лофтхю се признал за убийството, продължи Симон. Аха. Ивершен запази каменно изражение. Момичето е било бременно. Реакция. Издути ноздри, разширени зеници. Симон изчака няколко секунди и тогава запали двигателя на втората степен на ракетата. ДНК проби от иззетите от дома ви четки за зъби показват, че човек от вашето семейство е баща на ембриона. Изпъкнала вена на врата, промяна в цвета на лицето, неконтролируемо мигане. Червената четка е ваша, нали, Ивершен? К. Как разбрахте?
Симон пусна кратка усмивка и погледна ръцете си. И аз си имам бодра смяна, чака на рецепцията. И умът и штрака по-бързо от моя. Тя първа направи елементарното, логично заключение, щом ДН, като само върху две от трите четки на семейство и вершен показва родствена връзка с ембриона, няма начин синът ви да е баща на нероденото дете. В противен случай и тримата, вие, съпругата ви и синът ви, щяхте да имате родствена връзка с ембриона. Следователно остава единствената друга възможност, а именно, бащата на нероденото дете да сте вие. Здравият цвят на лицето на Ивер и Вершен съвсем избледня и се изгуби. Като станете на моите години, ще разберете за какво ви говоря, утешително прибави Симон. Страшно бързо и се чепи пето на младеща. Но там е работата, че когато става дума за ДНК, няма място за възражения. И Вершен отвори уста и по навике разтегли насилено в полуусмивка. Беше свикнал по време на трудни разговори да пуска по някоя шега, за да спечели събеседника си. Да разреди напрежението. Но този път не му хрумна нищо. След като моят ръждясал реотан най-после загря, възрастният полицай почука с показалец по челото си. Отбелязах известен напредък. Първо си помислих, че семейен мъж като вас навярно има съвсем близък до ума мотив да се отърве от бременна жена, която би могла да му донесе доста неприятности. Нали? И Вершен мълчеше. Затова покадамовата му ябълка даде доста красноречив отговор. По време на разследването във вестниците са публикували снимка на убитата и полицията е призовала всички, които я познават, да помогнат при установяването на самоличността й. При положение, че нейният любовник и баща на детето й се е заврял в миша дупка и дори не се е осмелил да подаде анонимен сигнал в полицията, подозренията срещу него се засилват допълнително. Нали? Не знаех. Подхвана и Вершен, но млъкна рязко. Разкайваше се. И се разкайваше, че толкова явно показва разкаянието си. Не сте знаели, че е бременна ли? Попита полицаят. Не знаех. И Вершен скръсти ръце. Тоест, знаех. Нищо не знам за тази история. Бих искал да се обадя на адвоката си. Непременно все нещо знаете. Но всъщност вярвам на твърдението ви, че не знаете всичко. Според мен всичко по този случай е знаела съпругата ви Агнете. Вие как мислите? Кефас. Главен инспектор, така ли се бе представил? Ивер и Вершен посегна към стационарния телефон. А според мен нямате никакви доказателства. Срещата ни приключи, господин Кефас. За първото сте прав, за второто грешите. Нашата среща не е приключила, защото сигурно ще изявите желание да научите кои мостове ще изгорите, осъществявайки това обаждане, господин Ивершен. Полицията не разполага с доказателства срещу съпругата ви, но явно онзи, който я е застрелил, може да представи такива. Как така? Излежавал е присъди за чужди престъпления и е бил изповедник на престъпници в този град в продължение на 12 години. Знае всичко. Кефас се наведе напред на стола и продължи, акцентирайки върху всяка сричка с почукване с пръст по бюрото. Той знае, че Калеф Арисен е убил бременното момиче и го е направил по поръчка на Агнета и Вершен. Знае го, защото лично е излежал присъдата за това убийство. Единствената причина да ви смятам за невинен е фактът, че не ви е посегнал. Но, моля, ако толкова държите, вдигнете телефона и ще действаме съгласно законовия ред. Тоест, ще ви арестуваме като заподозрян за съучастие в убийство, ще оповестим пред пресата всички налични сведения за вас и за жертвата, ще обясним на бизнес партньорите ви, че известно време ще се оттеглите, ще съобщим на сина ви. Да, какво ще кажем на сина ви? Симон изчака и Вершен да осмисли думите му. Беше важно за предстоящото. Беше важно информацията да се отложи в паметта му, а той да разполага с време да обозре обхвата, мащаба на последствията. Да допусне възможни решения, които само до преди две минути са му се стрували немислими. Както бе направил самият Симон. И това го бе довело тук, при Ивершен. Ръката на Ивершен се отпусна. Какво искате? Попита той с нестабилен, дрезгав глас. Симон се поизправи на стола. Да ми кажете всичко още сега. Ако ви повярвам, може да се разминете без последствия. Агнете така и така вече си е получила наказанието. Наказанието. В очите на вдовеца лумна пламък, но мигом угасна при срещата с хладния поглед на Симон. Добре. Агнета и аз. Живеехме като съквартиранти.
Не поддържахме никакви интимни отношения. Мой познат разполагаше с момичета. Азиатки. Така се запознах с Май. У нея имаше нещо, от което се нуждаех. Не младост, не невинност и тъй нататък, а някаква самота, в която се припознах. Тя е била пленница, господин Ивершен. Отвлечена от дома си. Имотният магнат вдигна рамене. Знам. Откупиха. Наехи апартамент. Там се срещахме. Бяхме само аз и тя. Един ден ми каза, че не е идвало от няколко месеца и е твърде вероятно да е бременна. Настоях да махне детето, но тя отказа. Не знаех какво да правя. И попитах Агнете. Попитали сте съпругата си. Ивершен вдигна отбранително ръка. Знам какво си мислите. Но Агнете беше разумна жена. Не възразяваше други да се грижат за онова, което предпочиташе да си спести. Тя се интересуваше повече от жени, отколкото от мъже. Но ви е родила син. Израснала е в семейство, в което всички приемат сериозно дълга си. Беше любвеобилна майка. Семейство, най-крупният частен собственик на недвижими имоти в Осло, перфектна фасада и име, излъскано до блясък. Едно азиатско копеле изобщо не е влизало в плановете. Да, Агнете беше консервативна. Обърнах се за съвет към нея, защото в крайна сметка тя трябваше да вземе решението как да постъпим. Все пак компанията ви е била основана именно с нейните пари, кимна Симон. И тя е взела решението да отстрани проблема. Целият проблем. За това не знам нищо. Естествено, защото не сте попитали. Оставили сте Агнете да се свърже с хора, които да ви свършат мръсната работа. А те, на свой ред, са били принудени да натопят някой друг за убийството, защото случайен свидетел разказал пред полицията как в заден двор е видял някой да забива с принцовка в тялото на момиче в безпомощно състояние. Било е нужно следите да се прикрият и вие сте платили. Не съм убил никого, свираме не и вършен. Просто спазвам моята част от сделката и ви казвам каквото знам. Въпросът е дали вие ще спазите вашата. Въпросът е как жена като вашата съпруга е влязла във връзка с отрепка като Калеф Арисен. Нямам представа кой е Калеф Арисен. Нямате, значи. Симон преплете пръсти пред себе си. Но знаете кой е близнака. В стаята настана миг на пълна тишина. Сякаш дори уличният трафик навън затаидах. Моля. Попита накрая и вършен. В продължение на няколко години работех в икономическа полиция. Вашата фирма за недвижими имоти въртеше бизнес с близнака. Помагахте му да изпере постъпленията от наркотици и трафик, а в замяна той ви осигуряваше фиктивни дефицити, благодарение на които вие спестявахте данъци от порядъка на стотици милиони. Ивер Ивершен поклати глава. Боя се, че не познавам никакъв близнак. Като изключим първата част от изречението, останалото е лъжа. Разполагам с доказателства за вашето сътрудничество. Нима. Ивершен долепи върховете на пръстите си. Щом икономическа полиция имала доказателства, защо не ми е било повдигнато обвинение? Защото ме саботираха отвътре, обясни Симон. Но знам със сигурност, че близнака е използвал кървавите си пари, за да купува бизнес имоти от вас, а по-късно ви ги е продавал на по-висока цена. Поне на хартия. Така той е отчел привидна печалба, позволила му да внесе парите от дрогата в банкова сметка, без данъчните власти да се впуснат да го тормозят с въпроси откъде са дошли. А при вас се е получила привидна загуба, която сте имали право да приспаднете от бъдещи печалби и така сте избегнали да давате своя принос към хазната. Ти на мене, аз на тебе. Интересна теория. Ивершен разпери ръце. Е, съобщих ви всичко, каквото знам. Има ли друго? Да. Искам да се срещна с близнака. Вече ви казах, не познавам такъв човек, въздъхна тежко Ивершен. Симон кимна сякаш на себе си. Знаете ли, в икономическа полиция чувахме тази реплика толкова често, че мнозина започнаха да се съмняват дали близнака е реална личност, или просто мит. Така, като ви слушам, и на мен ми се струва по-скоро мит, кефас. Симон се изправи. Много добре. Само че митовете не контролират пазара на дрога и секс в цял град години наред, и вършен. Митовете не ликвидират бременни жени по молба на бизнес партньорите си. Наведе се напред, постави длани навътре върху бюрото и издиша така, че и вършен да усети вкуса на старческия му дъх. Никой мъж не би се изплашил до смърт от някакъв си мит, и то до степен да е готов да скочи в пропастта.
Сигурен съм, че близнака съществува. Симон се изправи и тръгна към вратата, размахвайки телефона. Ще свикам пресконференция още докато съм в асансьора. Съветвам ви незабавно да си поговорите с сина си по-мъжки. Почакайте. Симон спря пред вратата, но не се обърна. Ще видя какво мога да направя. Симон извади визитка, постави я върху стъклената витрина с небостъргача с форма на Кока-кола. Давам ви срок до 6 часа. Вътре в държавния. Повтори невярващо Симон в асансьора. Лофтхюс е нападнал Франк в личния му кабинет. Кари кимна. Само това знам за сега. Какво каза Ивершен? Нищо, свираме не Симон. Поиска, естествено, да се свърже с адвоката си, преди да каже каквото и да било. Утре ще трябва да поговорим с тях. Арио Франк седеше на ръба на леглото и чакаше да го отведат в операционната. Беше облечен с светло-синя болнична риза. Накитката му сложиха гривна с името. През първия час не го болеше, но сега болките се появиха и мижавата инжекцийка, поставена му от анестезиолога, не му помагаше особено. Вярно, обещаха му по-силна упойка непосредствено преди началото на операцията. Щяла да обезчувстви цялата му ръка. При него се отби някакъв хирург, представи се като хирургът по ръцете и му разясни надълго и на широко какви са днешните възможности на микрохирургията, а пръстът на Фран бил пристигнал в болницата с толкова чист и гладък разрез, че след като го съединят с законния му собственик, оставало само да пораснат нерви. След около 2 месеца Франк щял да може да използва пръста си за това онова. Шегата навярно беше добронамерена, но Франк не беше в настроение за подобни глупости. Прекъсна хирурга и го попита колко време ще му е нужно да пришие пръста, за да знае кога ще се върне на работа. Самата операция продължава няколко часа, отвърна лекарът и за негово очудване пациентът си погледна часовника и изруга приглушено, но доловимо. Вратата се отвори, Франк вдигна глава. Надяваше се да е анестезиологът, защото вече не само ръката, а и цялото му тяло, и главата туптяха болезнено. Ала не влезе човек в бяло или в зелено, а висок, слаб мъж в сив костюм. Понтиус. Изненада се Франк. Здравей, Арио. Искам само да проверя как си. Франк присви око. Все едно така по-лесно щеше да отгадне същинската цел на посещението. Директорът на полицията седна на съседното легло и посочи с глава бинтованата ръка на Франк. Боли ли? Ще мине. Търсите ли го? Лофтхюс сякаш се е изпарил, вдигна рамене Понтиус Пар. Но все някак ще го намерим. Според теб какво искаше? Какво е искал, изсумтя Франк. Дявол знае. Явно е тръгнал на извратен кръстоносен поход. Именно. И въпросът е кога и къде ще нанесе следващия си удар. Даде ли ти някакви подсказки? Подсказки ли? Франк изпъшка и леко сви ръката си. Друг път. Но все за нещо сте говорили. Той говореше. Аз бях с запушена уста. Искаше да знае кой бил картицата. Да, видях. Видял си? Да, върху листовете в кабинета ти. Онези, дето не бяха опръскани целите с кръв. Влизал си в кабинета ми. Случаят се ползва с приоритет, Арио. Този тип е масов убиец. Пресата ни диша във врата, това е едно на ръка. Но сега и градската управа започна да си вре носа. От сега нататък искам да участвам пряко в следствения процес. Добре, свираме не Франк. Имам въпрос. Предстои ми операция и изпитвам адски болки, Понтиус. Може ли да почака? Не. Сони Лофтхюс е бил разпитан за убийството на Ева Муршан, но е отрекал да го е извършил. Някой каза ли му е, че съпругът е бил главният ни заподозрян, преди да намерим косъм от Лофтхюс на место престъплението? Че на практика разполагахме с доказателства за вината на Юнгве Муршан? Не знам. Защо питаш? Просто така, интересно ми е. Пар сложи длан върху рамото на Франк, а той усети как болката обхвана цялата му ръка. Сега мисли за операцията. Благодаря, но всъщност няма какво толкова да я мисля. Така е. Пар свали 4-ъгълните си очила. Наистина няма. С отнесена физиономия се зае да ги лъска. Лежиш мирно и оставяш нещата да се случват с теб, нали? Да. Чакаш да те закърпят. Да възстановят целостта ти. Франк преглътна смъка. А каза ли на Лофтхюс кой е картицата? Пар си сложи очилата. Че е баща му ли? А Лофтхюс, той си призна.
Ако го бях написал на листа, хлапето щеше да ми отреже главата. А какво му каза, Франк? Нищо. Какво да му кажа? Това се питам и аз, Арил. Чудя се защо хлапето е било толкова сигурно, че разполагаш с тази информация. Иначе не би рискувало да проникне в затвора. Хлапето е откачено, Понтиус. Наркоманите рано или късно психиасват, знаеш отлично. Картицата? Боже мой, тази история изчезна заедно с Аплафтхюс. Тогава какво му отговори? Какво имаш предвид? Отрязал ти е само пръста. Другите ги е убил. Теб те е пощадил. Дал си му нещо. Не забравяй, че те познавам, Арил. Вратата се отвори. Влязоха двама усмихнати медицински служители в зелени престилки. Нямате търпение, нали? Засмя се единият. Парси нагласи очилата. Не си способен чак на такъв стоицизъм, Арил. Симон се спусна по улицата. Навел глава срещу морския въздух, който идваше от фьорда, прекоси пристана Акербрюге и улица Мункедам Свайен, после се навря в тесните пасажи между сградите и набра скорост нагоре по улица Руселио Квайен. Симон спря пред една църква, притисната между жилищните сгради. Храмът Свети Павел беше по-неугледен от съименниците си в други столици. Католическа църква в протестантска страна. Обърната в неправилна посока, на запад, и седва загатната камбанария над фасадата. Пред входа имаше само три стъпала. Но беше винаги отворена. Симон и преди бе идвал тук, през една късна вечер по време на най-тежкия период в живота си. Колеба се доста, преди да форсира трите стъпала. Беше точно след като бе изгубил всичко, преди да намери спасение в Елсе. Сега Симон изкачи трите стъпала, хвана медната дръжка, отвори тежката врата и влезе. Понечи бързо да затвори вратата след себе си, но нееластичните пружини се възпротивиха. И онзи път ли бяха толкова стегнати? Не си спомняше, тогава беше пиян до козирката. Пусна вратата и тя продължи да се движи бавно към рамката зад него, сантиметър по сантиметър. Но добре помнеше миризмата. Странна. Екзотична. Атмосферна удухотвореност. Вътре витаеше магия и мистика. Навяваше му асоциации с гадателки, с увеселителния парк Тиволи. Ел се обожаваше католицизма. Не толкова етичната, колкото естетичната му страна. Беше обяснявала на Симон как на всичко в храма, дори на най-обикновените строителни материали, използвани за градежа на църквата, като например, тухли, хорусан, стъкло, се приписва религиозна символика, граничеща с комичното. И въпреки това тази примитивна символика имаше тежест, подтекст, исторически контекст и толкова много мислещи хора бяха убедени в нея, че беше просто необорима. Тясното, боядисано в бяло и оскъдно осветено помещение беше обзаведено с редици от скамейки, а пред тях имаше алтар с Исус, увиснал от кръста. Поражението като символ на победата. До стената от лявата страна, на половината разстояние до алтара, се намираше изповедалнята. Състоеше се от две ниши, едната закрита с завеска. Приличаше на фотокабина. Онзи път, преди години, когато влезе в църквата, Симон отначало не разбра коя ниша е предназначена за каещия се грешник и коя за свещеника. После обаче замъгленият му от алкохола ум все пак съобрази, че ако идеята е свещеникът да не вижда грешниците, значи именно той трябва да седи в фотокабината. И Симон се вмъкна в другата ниша и започна да говори на нагъсто на дупчената решетеста преграда, отделяща двете кабинки. Призна си греховете. На ненужно висок глас. Едновременно се надяваше и не се надяваше от другата страна да седи някой или някой, независимо кой, да го слуша и да направи необходимото. Да му даде опрощение. Или присъда. Всичко друго, само не и този задушаващ вакуум, в който той е сам със себе си и постъпките си. Не получи никакъв отговор. На следващия ден се събуди с странна липса на главоболие и си даде сметка, че животът продължава, все едно нищо не се е случило, че никой не дава пет пари за греховете му. Тогава за последно видя църква отвътре. Марта Лиан стоеше отпред до алтара заедно с важно жестикулираща жена в елегантен костюм и онзи вид късо подстригана прическа, на която жените над 50 разчитат да смъкне няколко години от видимата им възраст. Жената сочеше и обясняваше. Симон дочу отделни думи. Цветя, венчавката, Андерш, гостите. Почти беше стигнал до двете жени. Тогава Марта Лиан се обърна към него. Остана поразен колко по-различно изглеждаше младата жена след последната им среща. Колко унила. Сама. Колко нещастна.
Здравейте, беззвучно изрече тя. Другата жена млъкна. Извинете за безпокойството. Фила ми казаха, че ще ви открия тук. Дано не прекъсвам нещо важно. А, не, не, в момента просто. Прекъсвате, намеси се по-възрастната и събеседница. Всъщност, в момента планираме сватбата на моя син и Марта. Ако е възможно, ще ви помоля да изчакате, господин. Кефас. Невъзможно е да чакам. От полицията съм. Жената погледна Марта с вдигнати вежди. Ето това имам предвид, когато казвам, че живееш в доста реална реалност, миличка. Реалност, в която няма да ви се наложи да участвате, госпожо. Моля. Полицията и аз ще обсъдим въпроса на четири очи. Служебна тайна и прочее. Жената се отдалечи, ядно тракайки стокчета. Симон и Марта седнаха на скамейката най-отпред. Видели са ви в колата ви с Сони Лофтхюз, подхвана Симон. Защо не ми казахте? Той искаше да се научи да шофира. Закарах го на един паркинг да се поупражнява. В момента е обявен за национално издирване. Видях по телевизията. Да е споменавал пред вас нещо или да сте го видели да прави нещо, което да ни подскаже къде се намира в момента. Искам да помислите добре, преди да отговорите. Съдейки по изражението на Марта, тя действително помисли задълбочено. После поклати глава. Ясно, кимна Симон. Да е споменавал нещо за бъдещите си планове. Искаше да се научи да шофира. Симон въздъхна и си приглади косата. Нали сте наясно, че рискувате да ви подведат под съдебна отговорност, ако му помагате или премълчавате нещо от нас? Но моля ви, откъде на къде? Симон я изгледа безмълвно. Предстои да бъде булка. Защо изглежда толкова нещастна? Е, добре. Той се изправи. Марта остана седнала, забола поглед в скута си. Само още нещо, промълви тя. Да. И вие ли мислите, че той е психично болен убиец, какъвто го изкарват всички? Симон прехвърли тежестта от единия си крак върху другия. Не, отвърна. Не. Сони не е психично болен. Наказва хора. Тръгнал е на своеобразен отмъстителен поход. За какво отмъщава? Най-вероятно е свързано с баща му, полицай, който след смъртта си беше обявен за корумпиран. Наказва, твърдите вие. Тя понижи глас. Справедливо ли наказва? Не знам, свира мене Симон. Но във всеки случай се придържа към определени правила. Правила? Да. Посетил е заместник директора на затвора на служебното му място, в кабинета му, изключително дръзка постъпка. Много по-лесно и по-малко рисковано щеше да е, ако беше отишъл в дома му. Но... Но така Лофтхюз би застрашил живота на съпругата и децата на Франк. На невинни, да. Той не наранява невинни. Симон кимна бавно. Забеляза, че в погледа й се появи нещо. Искра. Надежда. Влюбена ли е? Толкова просто ли е обяснението? Симон изправи гръб. Погледна нагоре към алтарната картина, изобразяваща спасителя на кръста. Затвори очи. Пак ги отвори. Да върви по дяволите. Всичко да върви по дяволите. Знаете ли какво обичаше да повтаря неговият баща, Ап? Симон придърпа нагоре леко свлеклия се панталон. Времето на пощадата отмина, казваше той. Настъпи съдният ден. Но понеже месията се бави, ние трябва да свършим работата. Никой друг, освен Сони, не може да ги накаже, Марта. Полицията в Осло е прогнила, покровителства бандитите. Според мен Сони прави всичко това, защото усеща, че го дължи на баща си, че баща му е пожертвал живота си в името на справедливостта. На онази справедливост, която стои над закона. Бъдещата свекърва на Марта разговаряше тихо с свещеник пред изповедалнята. А вие? Попита Марта. Какво аз? Аз олицетворявам закона. И съм длъжен да заловя Сони. Така стоят нещата. А онази жена? Агнета Ивершен. Тя какво престъпление е извършила? Не мога да ви дам такава информация. Прочетох, че бижутата е били откраднати. И? Сред тях имало ли е чифт перлени обици? Не съм в течение. Важно ли е? Не, поклати глава Марта. Не е важно. Ще си помисля още. Може да се сетя нещо, което да е от полза. Чудесно. Симон си закопча сакото. Токчетата пак зачаткаха в посока към тях. Явно в момента си имате и други ангажименти. Марта бързо вдигна поглед към него. Ще се чуем, Марта.
Симон излезе от църквата. Телефонът му звънна. Погледна дисплея. Драменски номер. Да, моля. Обажда се Хенри Гвеста. Полицаят от Драмен, който разследваше убийството на Ева Муршан, съпругата на корабния магнат. Намирам се в кардиологичното отделение на централната болница в Билскеро. Симон вече се досещаше за продължението. Лайф Крогнес, свидетелят с сърдечното заболяване. Мислеха, че е извън опасност, но... Най-внезапно е починал, довърши Симон, въздъхна и притисна два пръста към вътрешната страна на веждите си. Когато се е случило, е бил сам в болничната стая. Аутопсията няма да покаже нещо необичайно. А ти се обаждаш, защото не искаш да си единственият, който няма да мигне тази нощ. Веста не отговори. Симон прибра телефона в джоба си. Вятърът се беше усилил. Загледа се в небето между покривите на сградите. Още не виждаше признаци, но главоболието му подсказваше, че предстои атмосферното налягане да се понижи. Мотоциклетът пред ровер беше на път да възкръсне от мъртвите. Беше Харлей Давидсон Heritage Softail, модел от 1989, с голямо предно колело, точно по вкуса на ровер. Когато му го донесоха, представляваше 1340 кубиков таралясник. Явно собственикът не се бе отнасил към него с грижата, търпението и разбирането, които марката Харлей Дейвидсън, за разлика от по-непретенциозните си японски братовчеди, изисква. Ровер смени лагерите на коляновия вал, биелните лагери, буталните пръстени и фрезовите глави на клапаните. И с още няколко дребни подобрения мотоциклетът се преобрази в 1700 кубиков с 119 конски сили на задното колело. Преди тунинга бяха едва 43. Ровер забеляза промяна в светлината и започна да бърше маслото от ръката с татуираната катедрала. Първата му мисъл беше, че се е заоблачило, както прогнозираха синоптиците. Но вдигна поглед и видя сянка и силует за дотворената врата между гаража и сервиза. Да. Извика и продължи да се бърше. Мъжът тръгна към него. Безшумно. Като хищник. Ровер знаеше, че най-близкото оръжие е прекалено далече, за да го достигне на време. И че така ще е и занапред. Беше приключил с онзи живот. Приказките колко, видите ли, трудно било да не се върнеш към стария коловоз, след като излезеш от затвора, бяха пълна глупост. Беше нужна само силна мотивация. Съвсем просто. Имаш ли мотивация, всичко се подрежда. Но ако мотивацията е просто самозаблуда, фалшиво лустро, още на втория ден ще си обратно в кълта. Мъжът се приближи достатъчно, Ровер да види чертите му. Не беше ли? Здравей, Ровер. Да, той беше. Протегна пожълтяла визитка с надпис Мотосервис на Ровер. Адресът се оказа верен. Каза, ще можеш да ми намериш Узи. Ровер продължаваше да си бърше ръцете, приковал поглед в посетителя. Беше прочел новината във вестниците. Видя и снимката по телевизията. А сега се взираше не в младежа от килията в държавния, а в собственото си бъдеще. В бъдещето, което си бе рисувал. Видял си сметката на Нестор, каза той и прокара гюдерията между пръстите си. Младежът мълчеше. Ровер поклати глава. Това значи, че не само полицията те преследва, а и близнака. Загазил съм, знам, отвърна младежът. Ако кажеш, ще си тръгна веднага. Прошка. Надежда. Чисто начало. Нов шанс. Повечето пропиляваха всичко това, цял живот продължаваха да допускат едни и същи идиотски грешки, винаги намираха причина да прецакат нещата. Не си даваха сметка, или просто се преструваха, че не си дават сметка, и губеха битката още преди да е започнала. Защото им липсваше мотивация. На тях, може би. Но не и на Ровер. Този път нямаше да се провали. Беше калил волята си. И бе помъдрял. Но, ясно е, решението да крачиш с изправен гръб върви ръка за ръка с риска да забиеш нос в земята. Чакай само да затворя вратата на гаража, каза Ровер. Май ще завали. 34 глава. Дъждът тракаше по предното стъкло. Симон издърпа ключа от контактния патрон и се приготви за спринт от паркинга до сградата на болницата. Неочаквано пред колата се появи рус мъж в пълто. Дъждът беше много силен. Капките отскачаха от капака и силуетът на мъжа се размиваше. Вратата на Симон се отвори и друг, тъмнокос мъж го помоли да слезе и да тръгне с тях. Симон погледна часовника на арматурното табло. 4. 2 часа преди поставения срок.
Двамата мъже го откараха до пристана Акербрюге, който всъщност не е пристан, а квартал с магазини, офиси, някои от най-скъпите апартаменти в града и 50-ина ресторанта, кафенета и барове. Тръгнаха пеша по алеята до водата. Видяха корабчето от Несот Танген да акостира. Свърнаха в една от многото странични преки, продължиха по-навътре и се спуснаха по тясна желязна стълба до врата с елипсовиден прозорец. Очевидно идеята беше да се предизвика асоциация с морска храна. До вратата върху малка табела с изключително дискретни букви пишеше ресторант Наутилус. Един от мъжете задържа вратата и влязоха в тясно антре. Изтръскаха дъжда от пълтата си и ги окачиха в необслужвания гардероб. Не се виждаше жива душа. Типичен ресторант за пране на пари, беше първата мисъл на Симон. Не прекалено голям, но с сравнително висок найем и местоположение, позволяващо да се оправдаят тлъстите приходи от оборота, за които така или иначе никой нямаше да държи сметка, защото облагаемата печалба рядко предизвиква въпроси от страна на данъчните власти. Симон беше вир вода. Размърда пръстите си в обувките и те изжвакаха. Но не по тази причина трепереше. Голям, продълговат аквариум разделяше на две залата за хранене и беше единственият източник на светлина в помещението. До маса отпред, гърбом към аквариума, седеше внушителна фигура. Заради нея трепереше Симон. Никога не го беше виждал наживо, но нито за секунда не се усъмни кой е. Близнака. Мъжът сякаш запълваше цялото помещение. Симон не можеше да определи дали това впечатление се дължеше на физическите му размери, или по-скоро силно осезаемото му присъствие и тежестта от власт и богатство го поставяха в позицията да се разпорежда с толкова много съдби. Или всички онези легенди около неговата личност го правеха да изглежда още по-голям. Багажът от смърт, безсмислена жестокост и разрушение. Мъжът направи едва забележимо движение към стола, който негов служител издърпа отсреща. Симон седна. Симон Кефас. Мъжът потърка брадичката си с пръст. Високите мъже често имат изненадващо високи гласове. Не и близнака. Громовитият му бас образува концентрични кръгове върху повърхността на водата в чашата пред Симон. Знам какво искаш, Кефас. Мускулите играеха под костюма, готов сякаш всеки момент да се пръсне по шевовете. И какво е то? Пари за очната операция на Елсе. При звука на името на любимата му от устата на този мъж Симон преглътна смъка. Въпросът е какво имаш за продан. Симон извади телефона си, отвори електронната си поща, постави апарата върху масата и пусна записа. Гласовете от звуковия файл, който бе получил, звучаха металически. На коя сметка и на чие име Нестор ти е плащал? На твое място бих помислил добре, преди да отговоря. Пауза. После друг глас. Сметката се води на името на компания. Денис ООД, регистрирана на Каймановите острови. А номерът? Пак пауза. 8-3-0. По-бавно. И по-ясно. 8-3-0-8. Симон спря записа. Предполагам, позна по гласа кой отговаря на въпросите. Изполинат отговори с лек жест, който можеше да означава какво ли не. Това ли продаваш? Изпратиха ми записа от адрес в Hotmail. Още не съм успял да го проследя, а впрочем не съм се и опитвал. Защото за сега само аз знам за аудиофайла. В него директорът на държавния затвор. Заместник директорът. Посочва тайна сметка, по която е получавал пари от Хюго Нестор. Проверих номера на сметката. Сведенията са достоверни. И с какво точно този запис е ценен за мен? Ценен е, защото, ако го предам в полицията, ще изгубиш важен сътрудник. Симон се прокашля. Още един важен сътрудник. Изполинът вдигна рамене. Един заместник директор на затвор винаги може да се замени. И без това по всичко изглежда, че потенциалът на Франк е изчерпан. С какво друго разполагаш, Кефас? Симон издаде напред долната си устна. С доказателства, че си прал пари през фирмата за недвижими имоти на Ивершен. Из ДНК доказателства за връзката на Ивери Вершен старши с виетнамска девойка, която вие сте внесли в страната и сте убили, а после сте накарали Сони Лофт Хюз да поеме вината. Близнака потърка брадичката си с два пръста. Чухте. Продължавай. Мога да се погрижа нито един от тези случаи да не се разследва, ако получа пари за операцията. За каква сума говорим? 2 милиона крони. Преспокойно можеше да ги изкопчиш от Ивершен.
Защо реши да дойдеш при мен? Защото искам нещо повече от пари. А именно. Да спрете да преследвате момчето. Сина на Лофтхюс ли? И защо? Защото Ап Лофтхюс беше мой приятел. Близнака изгледа продължително Симон. После се облегна назад на стола и почука с показалец по стъклото на аквариума. Изглежда най-обикновен аквариум, нали? Но имаш ли представа колко струва оная сива рибка с вид на цаца, кефас? Нямаш, разбира се, защото идеята не е полицаите от икономическа да знаят, че отделни колекционери са готови да броят милиони крони за този екземпляр. Рибката не е нито особено впечатляваща, нито кой знае колко красива, но е изключително рядък екземпляр. Затова цената й се определя от стойността и за един единствен човек, предлагащия най-високата цена при наддаването. Симон се размърда на стола. Работата е там, продължи близнака, че аз искам младия Лофтхюс. Той е рядък екземпляр и има по-голяма стойност за мен, отколкото за други купувачи. Защото уби мои хора и открадна мои пари. Да не мислиш, че щях да се задържа на върха на пирамидата в този град в продължение на 20 години, ако бях позволявал такива като него да се измъкват безнаказано? Лофтхюс сам се постави в положението да се превърне в риба, която аз просто трябва да имам. Съжалявам, Кефас. Парите мога да ти дам, но момчето е мое. Момчето иска само да спипа картицата, доносника, предал баща му. После ще изчезне. На драго сърце му давам картицата. Вече не ми върши работа. Прекрати дейността си преди 12 години. Но дори аз не разбрах самоличността й. Обменяхме пари и информация анонимно и този вариант ме устройваше. Получавах, за което плащах. И ти ще го получиш, Кефас. Зрението на съпругата ти, нали? Както искаш. Симон се изправи. Ако продължаваш да преследваш момчето, ще се опитам да намеря пари от друго място. Близнака въздъхна тежко. Май погрешно си разбрал кой диктува условията при преговорите, Кефас. Симон забеляза, че и блондинът се е изправил. Като опитен комарджия е редно да знаеш, че преди да реши дали да влезе в играта, човек трябва много внимателно да прецени картите си. Защото после е прекалено късно, нали? Симон усети ръката на блондина върху рамото си. Устоя на импулса да я отблъсне. Пак седна. Близнака се надвеси над масата. От него лъхаше на лавандула. Ивершен ми каза за споменатите ДНК проби. А сега и този аудиозапис. Значи си в контакт с момчето, нали? И точно ти ще ни го доставиш. Него и което е откраднал от нас. Ами ако откажа? Исполинът отново въздъхна. От какво се боим всички, когато започнем да остаряваме, Кефас? Да не умрем сами, нали? Истинската причина да правиш всичко, та съпругата ти да си възвърне зрението, е желанието ти тя да те вижда, докато умираш. Защото си въобразяваме, че това облегчава самотата ни пред прага на смъртта, нали? Е, представи си смъртен одър, още по-самотен, отколкото с незряща, но все пак жива съпруга до теб. Моля. Бо, покажи му. Блондинът вдигна мобилния си телефон пред Симон. Беше отворил снимка. Симон позна болничната стая. Леглото. Спящата на него жена. Интересното не е, че знаем къде се намира тя в момента, уточни близнака. А че я намерихме, нали разбираш? И то в рамките на час след като Ивершен се свърза с нас. Следователно ще я намерим пак, където и да я скриеш. Симон скочи от стола, дясната му ръка се стрелна към грукляна на близнака, но се озова в лапа, която я лови с лекота, с каквато се лови пеперуда. После лапата бавно обгърна ръката му и я стисна. Трябва да решиш кой ти е по-ценен, Кефас. Жената, с която живееш под един покрив, или този помияр, когато си осиновил. Симон преглътна с усилие. Опита се да игнорира болките, звука от триещи се едно от друго кокълчета и фаланги, но знаеше, че сълзите ще го издадат. Премига. После пак. Усети как по бузата му се търколи гореща сълза. До 2 дни тя трябва да замине за САЩ, прошепна той. При предаването искам парите в брой. Близнака пусна ръката му. Кръвта нахлу в пръстите и усили болките. На Симон му се зави свят. Щом предадеш момчето и откраднатото от него, веднага ще я качим на самолет, обеща Исполинът. Блондинът изпрати Симон. Дъждът беше спрял, но въздухът все още се усещаше лепкав и тежък. Какво ще правите с него? Попита Симон. Не искаш да знаеш, отвърна блондинът и се усмихна.
но благодарим за сделката. Вратата се затвори зад Симон. Отвътре щракна ключ. Той излезе от уличката. Спускаше се мрак. Симон хукна. Марта седеше пред печената говежда пържола и се взираше над високите чаши с вино, над главите от отсрещната страна на масата, над семейните снимки на масата пред прозореца, над натежалите от дъжда ябълкови дървета в градината, към небето, в дълбините на прииждащия мрак. Андерш несъмнено държа прочувствена реч, Марта видя една от лелите да си бърше сълзите. Ние с Марта се спряхме на зимна сватба, оповести той. Защото знаем, че нашата любов е способна да стопи и най-коравия лед, че сърцата на нашите приятели са способни да сгреят и най-студената зала за тържества, че грижовността, мъдростта и услужливите напътствия на нашите близки семейства ще бъдат тъй нужната ни светлина по нашата тъмна зимна пътека. Има, естествено, още една причина. Андерш вдигна чашата си с вино и се обърна към Марта, успяла в последния момент да се откъсне от вечерното небе и да отвърне на усмивката му. Чисто и просто не можем да чакаме чак до лятото. Весел смях и аплодисменти огласиха помещението. Със свободната си ръка Андерш хвана нейната. Стисна я силно, усмихна се, красивите му очи блестяха като езеро и тя знаеше, че той го знае. Андерш се наведе и бързо я целуна по устата, сякаш дълбоко развълнуван от емоционалния момент. Около масата се разнесоха ликуващи възгласи. Той вдигна чашата си. На здраве! И седна. Улови погледа и се усмихна с онази, интимната усмивка. Усмивката целеше да покаже на 12-тимата гости на вечерята, че нещо много специално свързва двамата, нещо само тяхно. Лекото театралничене на Андерш обаче в никакъв случай не значеше, че не е истина. Защото помежду им действително имаше нещо специално. Нещо хубаво. При дълга връзка като тяхната съществуваше опасност да забравят всички хубави дни и преживявания, споделяни през годините, как са се борили да преодолеят трудностите и тези трудности са скрепили връзката им. Тя обичаше Андерш, наистина. Естествено, че го обичаше. Иначе защо ще се съгласи да се омъжи за него? Усмивката му леко се стегна. Покажи поне малко ентусиазъм, негодуваше скрито той, удари ми едно рамо, нали уж събрахме семействата ни, за да оповестим плановете за сватбата. Последното настоя да направи свекървата и Марта не намери сили да възрази. И сега майката на Андерш се изправи и почука по чашата си. Всички гости мигом млъкнаха. Не само защото се вълнуваха какво ще съобщи тя, но и защото никой не изгаряше от желание да бъде пронизан от острия и като бордия поглед. Много се радваме, че Марта изяви желание венчавката да се състои в църквата Свети Павел. Марта едва сдържа кашлицата си. Изявила е желание. Както сигурно ви е известно, нашето семейство изповядва католическата вяра. И макар в много други страни средното образователно ниво и доходите да са по-високи сред протестантите, отколкото сред католиците, в Норвегия е обратното. Тук ние, католиците, сформираме своеобразен елит. Добре дошла в група, Марта. Марта се усмихна на шегата, която, тя отлично знаеше, изобщо не беше шега. Чу как свекървата продължи да говори, но пак се отнесе. Отнесе се, защото просто трябваше да се махне от тук. Да избяга там, на другото място. За какво мислиш, Марта? Усети устните на Андерш до косата и меката част на ухото си. Намери сили да се усмихне, защото отвътре я напираше неудържим смях. Смях, защото си представяше как се изправя и обявява на всеослушание, че в момента си спомня как лежи на припек върху гола скала в обятията на убиец, докато от фьорда се задава проливен дъжд. Но това не значи, че не обича Андерш. Каза му да. Каза му да, защото го обича. 35 глава. Спомняш ли си първата ни среща? Попита Симон и погали ръката на Елсе върху завивката. Другите две пациентки в стаята спяха зад разгънати паравани. Не, усмихна се тя и той си представи как удивително блестящите й, чисти сини очи засияват под превръзката. Но ти си я спомняш. Разкажи ми пак. Вместо само да се усмихне, Симон се разсмя тихо, трябва се да го чуе. Ти работеше в цветарски магазин в Грьонлан, а аз влязох, за да купя цветя. Венец, уточни тя. Купи венец. Беше толкова красива, че се постарах разговорът да продължи повечко. Ти беше прекалено млада. Докато разговаряхме, и аз се подмладих. И на следващия ден се отбих да купя рози. Лилиуми. Естествено.
Исках да си помислиш, че ги купувам за приятел. Третия път обаче купих рози. И четвъртия, също. Апартаментът ми се задръсти от рози, едва се дишаше. Всичките са били за теб. Не, всичките бяха за теб. Аз само ги съхранявах. После те поканих на среща. През целия си живот не съм бил толкова изплашен. Изглеждаше дълбоко печален, сърце не ми даде да ти откажа. Този трик минава всеки път. Не, засмя се тя. Не беше трик, наистина си бил опечален. В тъжните ти очи видях прозорливостта на дългоживелия, прозорливост, която поражда меланхолия. А това е неустоимо за една млада жена. Винаги си казвала, че те е привлякло добре поддържаното ми тяло и способността ми да изслушвам. Не, не съм казвала такова нещо. Разсмя се още по-силно Елсе. И Симон се включи. Радваше се, че в момента тя не го вижда. След като купи венеца, подхвана тихо Елсе, написа картичка, гледа я известно време, изхвърли я и написа нова. После си тръгна. Извадих картичката от кошчето и я прочетох. На любовта на моя живот, пишеше. Така събуди интереса ми. Така ли? Не предпочиташе ли мъж, който все още не е срещнал любовта на живота си? Исках мъж, способен да обича, наистина да обича. Симон кимна. През годините си бяха повтаряли тези истории безброй пъти, бяха научили репликите наизуст, същото важеше и за реакциите, и за привидната изненада. Веднъж се заклеха един на друг да си казват всичко, абсолютно всичко и след като изпробваха доколко всеки е в състояние да понесе истината, тези истории се превърнаха в стените и покрива, скрепяващи дома им. Тя стисна ръката му. А ти го умееше, Симон. Умееше да обичаш. Защото ти ме излекува. Ти се излекува сам. Ти спря да играеш хазарт, не аз. Но ти беше лекарството, Елсе. Без теб. Симон си поедах с надеждата тя да не долови треперенето на гласа му. Защото нямаше сили да се връща към болезнената тема, не и тази вечер, да преповтаря историята за патологичната си страст към хазарта и за дълга, в който накрая бе завлякал и Елсе. Той направи непростимото, ипотекира къщата им зад гърба й. И я изгуби. Елсе му прости. Не се разбесня, не го напусна, не го остави да се пържи в собствен сос, не му постави ултиматум. Просто го погали по бузата и каза, че му прощава. А той плака като дете, а срамът изпепели всичко, тласкащо го към порока, жаждата за пулсиращ живот там, в пресечната точка между надежда и страх, където всичко е заложено на карта и може да бъде спечелено или изгубено, където мисълта за катастрофалната, гибелна загуба е примамлива почти, почти, колкото мисълта за печалба. Наистина спря още след онази вечер. И от тогава не беше залагал нищо, дори чаша бира, и това го спаси. Спаси тях. Това, и решението им да си казват абсолютно всичко. Съзнанието, че притежава самодисциплината и смелостта да бъде напълно откровен пред друг човек, направи нещо с него, възкреси го като мъж и човек, да, навярно дори му помогна да израсне повече, отколкото ако никога не се бе поддавал на пороци. Навярно поради същата причина през последните няколко години от полицейския си стаж Симон престана да гледа на всеки престъпник като на непоправим рецидивист и, в пълен разрез, с наученото от богатия си опит, придоби склонност да дава нов шанс на всеки човек. Аз и ти сме като Чарли Чаплин и цветарката от филма, пошегува се Елсе. Само че пуснат отзад напред. Симон преглътна смъка. Сляпата цветарка. Която мисли скитника за богат джентълмен. Симон не помнеше подробности, освен че скитникът се погрижи тя да си възвърне зрението и после не искаше да й се покаже, защото беше сигурен, че тя няма да го хареса, какъвто е в действителност. Тя обаче разбра кой е и въпреки това се влюби в него. Ще изляза да се поразтъпча. Симон се надигна. В коридора нямаше хора. Той се загледа в една табела на стената с изображение на мобилен телефон, зачеркнат с диагонална линия. Извади си телефона и извика един телефонен номер. Мнозина си мислят, че ако изпратиш имейл от телефон чрез адрес в Hotmail, полицията няма как да открие от кой телефонен номер си го изпратил. Това е напълно погрешно. Съвсем лесно стигна до номера на изпращача. Сърцето му сякаш се бе качило високо в гърдите и се чувстваше натясно, биеше зад ключицата. Нищо не налагаше да провежда този разговор. Ало. Гласът. Непознат и въпреки това толкова странно познат като ехо от далечното, не, от близкото минало. Синът.
Симон се прокашля два пъти, преди да успее да изтръгне звук от гласните си струни. Трябва да се срещнем, Сони. Би било приятно. Приятно? В гласа му обаче не се долавяше нито капчица ирония. Но няма да съм тук дълго. Тук? В Осло? В страната? Или на земята? Какво ще правиш? Попита Симон. Мисля, че знаеш. Ще намериш и ще накажеш онези, които стоят зад цялата работа. Онези, за чието престъпления си лежал. Ще намериш и картицата. Не разполагам с много време. Мога да ти помогна. Благодаря ти, Симон, но най-добре ще ми помогнеш, ако правиш, каквото правеше и досега. А именно. Да не ме спираш. Настъпи пауза. Симон се заслуша за шумове на заден план, които да му подскажат къде се намира младежът. Долови тихо, ритмично думкане и спорадични възклицания и викове. Според мен ти искаш същото като мен, Симон. Симон едва преглътна. Помниш ли ме? Трябва да вървя. С баща ти. Връзката прекъсна. Благодаря, че се отзова. Ама моля ти се, приятелю. Пеле погледна клиента в огледалото за обратно виждане. При нас, таксиметровите шофьори, апаратът се включва по-малко от 30% от работния ден. Твоето обаждане ще се отрази добре и на мен, и на оборота. На къде да карам? Към Юлен. Последния път, когато Пеле го вози, младежът му бе поискал визитка. Случваше се пътници да го правят, ако са доволни, но после не се обаждаха. Беше съвсем лесно да си извикаш такси по телефона или да си хванеш на улицата. Защо тогава този младеж бе настоял Пеле да измине цялото разстояние от Стария град до квадратурата, за да го вземе пред съмнителния хотел Бисмърк, шофьорът нямаше представа. Младежът беше облечен в елегантен костюм и първоначално Пеле не го позна. У него имаше нещо различно. Носеше същия червен спортен сак, а до него на земята стоеше същото дипломатическо куфърче. Когато стовари сака на задната седалка, отвътре издрънча метал. Много щастливи изглеждате на снимката, отбеляза младежът. Това съпругата ти ли е? Да, да. Пеле усети как се изчервява. Преди не се бе случвало някой да коментира снимката. Беше я закрепил ниско от лявата страна на волана, та клиентите да не я виждат. Но се зарадва, че от снимката личи колко са щастливи. Колко щастлива е тя. Беше избрал не най-хубавата снимка, а онази, на която съпругата му изглеждаше най-щастлива. Тази вечер сигурно ще приготви кюфтета, каза Пеле. А после сигурно ще се поразходим из парка. В такива топли дни като днешния там подухва много приятен ветрец. Звучи супер. Истинска благодат е да си срещнал жена, с която да можеш да споделиш живота си, нали? Да, потвърди Пеле и погледна в огледалото. Това е самата истина. Обикновено оставяше клиентите да говорят повече. Обичаше да става съпричастен към нечи и чужд живот за краткото време на един курс с такси. Деца и брак. Работа и жилищен кредит. За малко се чувстваше част от дребните и големите радости и тревоги в някое семейство, не му се налага да говори за себе си. Повечето таксиметрови шофьори просто обожаваха да го правят. Между него и този млад мъж по чудноват начин се бе зародила за душевна близост. Беше му приятно да си говорят. А ти? Попита Пеле. Имаш ли си приятелка? Момчето поклати глава с усмивка. И защо? Никоя ли не ускорява ритъма на пейсмейкъра? Момчето кимна. Охо! Браво на теб, друже! И на нея! Младежът пак поклати глава. Какво? Само не казвай, че не те иска. Е, първия път, когато те видях да повръщаш до онази стена, изглеждаше доста изпаднал, ама днес, с костюм и така нататък. Благодаря. Но се боя, че нямам шанс при нея. Защо? Каза ли, че си падаш по нея? Не. Трябва ли? Непрекъснато, по няколко пъти на ден. Представи си го като кислород. Никога не спира да им се услажда. Обичам те, обичам те. Пробвай и ще разбереш какво имам предвид. На задната седалка настъпи кратко мълчание. После се чу прокашляне. Как? Как разбираш дали някой е влюбен в теб, Пеле? Просто го знаеш. Разбира се по всички онези неназовими дребни неща. И любовта те обгръща като пара от горещ душ. Не виждаш отделните капчици, но се стопляш. И се чувстваш мокър. И чист. Пеле се засмя, смутен и малко горд от думите си.
А ти продължаваш ли да се къпеш в нейната любов и всеки ден да й повтаряш, че я обичаш? Пеле изпита с чувството, че въпросите не възникват спонтанно, младежът е планирал да го пита за тези неща и те са свързани с снимката му с жена му, явно клиентът я бе забелязал по време на някое от пътуванията им. Абсолютно, потвърди шофьорът и усети нещо в гърлото си, навярно прашинка. Изкашля се и пусна радиото. Стигнаха до Юлер за 15 минути. Младежът продиктува на Пеле адрес на една от улиците и колата се закатери нагоре по възвишението между внушителни сгради от масивна дървесина, наподобяващи повече крепости, отколкото еднофамилни къщи. Асфалтът вече беше изсъхнал от дъжда, валял по-рано днес. Спри тук за малко, ако обичаш. Но вратата е по-нататък. Нищо. Пеле свърна към бордюра. Високи бели зидове, увенчани с парчета стъкло, опасваха имението. В най-високата част на обширна градина се намираше огромна, двуетажна тухлена къща. От терасата пред къщата се носеше музика. Всички прозорци светеха. В градината имаше лампи. Пред портата стояха двама едри, широкоплещести мъжаги в черни костюми. Единият държеше голямо бяло куче на каишка. На гости ли отиваш? Попита Пеле и разтърка болния си крак. От време на време болката го връхлиташе из невиделица. Съмнявам се да съм поканен, поклати глава младежът. Познаваш ли хората, които живеят тук? Не. Просто докато лежах в затвора, ми дадоха адреса. Чувал ли си за близнака? Не. Но понеже и ти не го познаваш, ще си позволя да кажа колко нередно ми се струва някои хора да имат толкова много. Само погледни този палат. Това е Норвегия, за Бога, не САЩ или Саудитска Арабия. Ние, жителите на един ледено студен Сипей на север, винаги сме имали едно нещо, което липсва в другите страни. Равенство, поне до известна степен. Справедливост, поне до известна степен. А сега сме на път сами да си отнемем тези достижения. От градината се разнесе кучешки лай. Умен мъж си ти, Пеле. Е, чак пък толкова. Защо си лежал в затвора? За да намеря покой. Пеле огледа лицето му в огледалото. Имаше чувството, че го е виждал и другаде, не само в таксито. Да потегляме, подкани го младежът. Пеле погледна през предното стъкло. Мъжът с кучето вървеше към тях. И човекът, и животното бяха насочили поглед към колата. Заради много мускули стъпваха тежко и се клатушкаха. Добре. Пеле даде мигач, че се кани да потегля. Накъде? Успя ли да се сбогуваш с нея? Моля. С съпругата ти. Пеле премига. Погледна мъжа и кучето, които се приближаваха. Въпросът го покоси като удар в стомаха. Пак погледна младежа в огледалото. Къде го беше виждал? Чурам жене. Кучето вече се готвеше за скок. Много просто. Сигурно и преди е возил младежа. Това е причината. Спомен за спомена. В каквото се бе превърнала и тя. Не, поклати глава Пеле. Значи, не си е отишла от болест? Не. В злополука ли загина? Да, преглътна Пеле. В автомобилна катастрофа. Знаеш ли, че я обичаш? Пеле отвори уста, но си даде сметка, че няма да е в състояние да изрече каквото и да било. Затова само кимна. Съжалявам, че са ти я отнели, Пеле. Той усети ръката на младежа върху рамото си. Оттам сякаш струеше топлина, която се разля по корема, по ръцете и краката му. Най-добре тръгвай, Пеле. Чак сега шофьорът осъзна, че е затворил очи. Отвори ги и видя как мъжът и кучето крачат към вратата на колата. Пеле даде газ и отпусна съединителя. Кучето се разлая яростно след тях. Къде отиваме? Ще посетим един мъж, виновен за убийство. Младежът придърпа червения сак към себе си. Но преди това ще доставим нещо. На кого? Младежът се усмихна печално. На един човек, чиято снимка си представям да залепя на арматурното си табло. Застанала до кухненския плот, Марта пресипваше кафето в термокана. Опитваше да се абстрахира от гласа на свекърва си, да не чува за какво говорят другите гости в дневната. Ала беше невъзможно. Гласът на свекървата звучеше натрапчиво, категорично. Андерш е чувствително момче, нали разбираш? Много по-чувствителен от теб. От двамата ти си по-силна. Затова именно ти трябва да се заемеш с. По рампата се качи автомобил и спря пред портата. Такси. Слезе мъж в елегантен костюм. Носеше куфърче. Сърцето на Марта сякаш спря. Беше той.
Отвори портата и тръгна да се изкачва по късата чакълеста алея към входната врата. Извини ме. Марта пусна термоканата в мивката и се опита да не й проличи колко бърза да излезе от кухнята. Измина само няколко метра, но въпреки това се задъха. Дръпна рязко вратата още преди той да е позвонил. Имаме гости, просъска с ръка на гърдите. Обявен си за издирване. Какво искаш? Той я гледаше с тези свои проклети, ясни зелени очи. Беше си обръснал веждите. Искам да помоля за прошка, отговори тихо и спокойно. И да ти дам това. За приюта е. Какво е? Попита тя и погледна куфърчето, протегнато към нея. Пари за ремонта, за който нямате средства. Не е много, но все е помощ. Не. Тя хвърли поглед през рамо и понижи глас. Ти наред ли си? Наистина ли мислиш, че ще взема кървавите ти пари? Ти си убиец. Подари ми убийци. Марта преглътна, поклати сурово глава, усети как в очите й избиват малки, гневни сълзи. На жена, която си убил. Но. Върви си. Той кимна. Слезе на долното стъпало. Защо не си казала за мен на полицията? Откъде знаеш, че не съм? Защо, Марта? Тя премести тежестта върху другия си крак. Чу стържене на столове от дневната. Вероятно очаквах да чуя твоето обяснение защо си убил тези хора. Ако ти кажа, това ще промени ли нещо? Не знам. Ще промени ли? Той свира мене. Ако смяташ да ме предадеш на полицията, тази нощ ще спя в къщата на баща ми. После изчезвам. И защо ми го казваш? Защото искам да дойдеш с мен. Защото те обичам. Тя премига. Какви ги бръщолевеше той? Обичам те, повтори бавно, явно удивен от вкуса на собствените си думи. Божичко, простена отчаяно тя. Ти си луд. Ще тръгвам. Той се обърна към таксито, което чакаше с включен двигател. Чакай. Къде ще отидеш? Той се извърна наполовина и се усмихна накриво. Казаха ми за едно китно градче на юг. Пътят е дълъг, ако си сам в колата, но... Явно искаше да добави още нещо и тя чакаше. Чакаше и се молеше той да го каже. Не знаеше какво е, но знаеше едно. Ако той изрече точната, вълшебната дума, щеше да я освободи. Но той трябваше да я изрече. Той трябваше да се досети коя е. Той се поклони, обърна се и тръгна към портата. На Марта и се искаше да му извика, но какво, какво да му каже? Това беше лудост. Идиотско увлечение. Нещо несъществуващо, нещо, което не можеше да съществува в реалния й живот. Реалното се намираше вътре, от другата страна, в дневната зад нея. Марта затвори вратата и се озова лице в лице с Андерш. Отмести се. Андерш, не. Той я избута настрани, отвори вратата с замах и изхвърча навън. Марта се окопити и го последва на стълбите тъкмо на време, за да види как Андерш настига младежа и замахва да го удари отзад по главата. Той обаче явно го бе чул, защото се приведе, завъртя се в подобие на пирует и обгърна Андерш с ръце. Андерш се разкрещя бясно. Ще те убия. Опитваше да се освободи, ала с ръце, попаднали в клинч, беше безпомощен. После, най-внезапно, Стиг го пусна. Първоначално Андерш изгледа смаяно мъжа, застанал пред него с пасивно отпуснати по край тялото ръце. После вдигна и умрук за удар. И удари. Замахна повторно. Нанесе нов удар. Не се чуваше силен звук, само мъртво, глухо тупане на кокълчета в плът и кости. Андерш! Крещеше Марта. Андерш, престани! На четвъртия удар кожата върху скулата му се разцепи. На петия Стиг се свлече на колене. Вратата на шофьорското място се отвори и Пеле тръгна да слиза, но младежът вдигна длан да му даде знак да стои настрана. Проклет страхливец! Крещеше Андерш. Долен крадец на чужди жени. Младежът вдигна глава, сякаш за да даде на Андерш възможност да го удари още по-тежко. Обърна здравата си буза. Андерш го ритна. Главата на младежа отскочи назад, той се отпусна на пръстците си. С ръце, разперени в страни, рухнал на колене, приличаше на футболист, който ликува след отбелязан гол. Острата подметка на Андерш явно беше улучила челото, защото от дълга цепнатина под косата течеше кръв. Раменете му докоснаха чакъла и сакото се разтвори. Андерш спря, докато се засилваше за нов шут. Прикова поглед в колана на панталона. И Марта го видя. Пистолета. Сребрист, лъскав пистолет с дуло, затъкнато в колана на панталона му. През цялото време е имал оръжие, но не го бе докоснал.
Тя сложи ръка върху рамото на Андерш и той се сепна, все едно се събуди. Влизай вътре, изкомандва Марта. Веднага. Андерш премига объркано срещу нея. И се подчини. Тръгна към стълбите, където се бяха струпали гостите. Влизайте. Извика им Марта. Този човек е мой клиент Отила. Аз ще се погрижа. Хайде, всички да влязат. Марта приклекна до младежа. Кръвта от челото се стичаше на вадичка по носа. Той дишаше с отворена уста. От стълбите се разнесе настоятелен, повелителен глас. Наложително ли е, миличка? Струва ми се редно да напуснеш работа сега, когато ти Андерш. Марта затвори очи и извика с все сила. Млъкни и се прибери вътре. Отвори очи и видя, че той се усмихва. После прошепна с разкървавени устни, толкова тихо, че се наложи тя да се наведе към него, за да го чуе. Той е прав, Марта. Човек наистина усеща как любовта те очиства, смъква от теб цялата мръсотия. Изправи се, олюля се за миг, излезе през портата с залитане и се качи в таксито. Почакай. Извика тя и грабна куфърчето от алеята. Ала таксито вече пътуваше по улицата към мрака в края на квартала с еднофамилни къщи. 36-та глава. Ивери Вершен се залюля на пети и завъртя столчето на празната си чаша от мартини. Загледа се в гостите на партито, скупчени на групички на бялата вероса на тераса и в дневната. Беше с размерите на средно голяма бална зала и обзаведена по вкуса на човек, който няма да живее там. Интериорни дизайнери с неограничен бюджет и ограничен талант, както често повтаряше Агнете. Мъжете бяха облечени съгласно молбата в поканата. Жените съставляваха категорично малцинство, но за това пък изпъкваха с присъствието си. Ослепително красиви, съблазнително млади, с интересен, разнообразен етнически происход. Високи цепки, голи гърбове и дълбоки декултета. Елегантни, екзотични и вносни. Истински красивото винаги се среща рядко. Ивери Вершен нямаше да се очуди, ако някой преведе снежен леопард през стаята. Май тук се е изсипало целокупното съсловие на финансистите в Осло. Само по-немърливата част от него, отбеляза Фредрик Ансгар, нагласи папион Катаси и отпи от джина с тоник. Другите са полетните си вили. Грешиш, възрази на ум Ивери Вершен. Който има неуредени финансови взаимоотношения с близнака, 100% е дошъл. Не биха посмели да си правят оглушки. Близнака. Ивершен погледна грамадния мъж, застанал до рояла. Приличаше на социалистически труженик от съветски пропаганден плакат или на някоя от прочутите скулптури на Густав Вигелан в едноименния парк в Осло. Всичко в този мъж беше голямо, масивно и сякаш изсечено с длето. Главата, ръцете, пръстите, пръстците. Високо чело, масивна брадичка, месести устни. Събеседникът му, макар и охранен и висок над 1,80 м, до близнака приличаше на джудже. Ивер го беше виждал някъде. През едното око на мъжа минаваше превръзка. Навярно го знаеше от медиите. Сигурно известен финансист. Ивершен си взе нова чаша с мартини от подноса на сервитьора, който обикаляше помещението. Даваше си сметка, че не бива да пие повече, защото вече бе замаян. Но не му пукаше. Все пак беше скърбящ вдовец. Всъщност, точно за това не биваше да прекалява с алкохола. Имаше риск да изтърве нещо и после да съжалява. Знаеш ли как близнака се е здобил с прякора си? Да, чувал съм историята, кимна Фредрик. Брат му се удавил при злополука, така разправят. Злополука. В кофа с вода. Фредрик се разсмя и оплакна око в чернокожата красавица, която мина покрай тях с грациозна стъпка. Виж, дошъл е даже епископ, отбеляза Ивер. Чудя се той пък как е попаднал в мрежата. Да, внушителна сбирщина от най-различни типове. Вярно ли е, че за него работи и шеф затвора? Ще го кажа така, нещата не свършват до там. Човек в полицията. Ивер мълчеше. Колко нависоко? Ти си млад мъж, Фредрик, и макар да си вече вътре, все още не си окончателно прикован към него и разполагаш с възможности да се оттеглиш. Но колкото повече знаеш, толкова повече се закотвяш, повярвай ми, Фредрик. Само да можех да върна времето назад. А какво става с Сони Лофтхюс и Симон Кефас? Ще се реши ли въпросът? Да. Ивер се загледа в дребничка, грациозна девойка, седнала сама до бара. Тайландка? Или виетнамка? Толкова млада, красива и наконтена. Толкова инструктирана. Толкова изплашена и уязвима. Точно като май.
Почти му дожаля за полицая. И той се намираше в капан. Беше продал душата си в името на любовта към по-млада жена и точно като Ивер щеше да изпита на свой гръб какво е да си унизен. Или поне Ивер се надяваше човекът да го изпита, преди близнака да направи каквото е нужно. Да изпревари Симон Кефас. Езерцев и Остмарка. Кефас и Лофтхюз вероятно ще потънат в две различни езера. Ивер Ивершен затвори очи. Замисли се за Агнете. Идеше му да запрати чашата в стената. Вместо това я пресуши на екс. Диспетчерска централа на Теленор, отдел сътрудничество с органите на реда. Добър вечер. Обажда се главен инспектор Симон Кефас. От номера, от който звъните, виждам, че се намирате в района на болница Юлевол. Впечатлен съм. Но ще ви помоля да локализирате друг номер. Имате ли съдебна заповед? Спешно е. Добре. Ще докладвам за запитването утре, а вие ще имате време да уредите въпроса с съдия. Име и номер? Имам само номера. И искате да установите къде се намира в момента. Мога да ви дам само приблизително местоположение. Ако телефонът не се използва, навярно ще отнеме време, докато базовите ни станции приемат сигнал от него. Става автоматично на всеки час. Ще се обадя на номера и ще получите сигнал. Значи, не криете от приносителя, че го следите? През последния час звъних няколко пъти. Никой не вдига. Добре. Продиктувайте ми номера, после го наберете и ще видя какви са възможностите ни. Пеле спря на безлюден чакълест път. От лявата страна се спускаше по легато склон към реката, блещукаща под лунната светлина. Там се намираше и тесен мост, по който се излизаше на главното шосе. По него именно бяха дошли. Отдясно се простираше житна нива. Класовете шушнеха и се поклащаха под черните облаци, юрнали се по небето, същински негатив на светлото лятно небе, от което слънцето грееше само до преди няколко часа. По-нататък по пътя, в гората пред тях, се намираше крайната им цел, голяма къща, опасена от бяла дъсчена ограда. Май по-добре да те бях закарал до спешното, за да те зашият, подхвърли Пеле. Нищо ми няма. Младежът остави голяма банкнота върху подлакътника между двете предните седалки. И благодаря за носната кърпа. Пеле погледна в огледалото. Кърпата, стегната около челото на младежа, беше напоена с кръв. Хайде де. Ще те закарам безплатно. Сигурно и тук, в Драмен, има спешно. Може да отида утре. Младежът придърпа червения сак. Първо трябва да посетя един човек. Безопасно ли е? Не каза ли, че е извършил убийство? Пеле хвърли поглед към вградения гараж. Толкова много място и въпреки това нямаха отделен гараж. Сигурно собственикът си падаше по американската архитектура. На времето бабата на Пеле живееше в норвежко село, пълно с завърнали се от Америка емигранти. Най-запалените поклонници на щатите имаха не само къщи с американска архитектура, с американското знаме и американска кола в гаража, но дори 110-волтови контакти, за да си включват джубоксовете, тостерите и хладилниците, купени от Тексас или наследени от някой дядо, живял в Бейридж, Бруклин. Тази вечер няма да убие никого, уточни младежът. И все пак, настоя Пеле. Да те изчакам, а? До Осло има половин час път. Ще ти одерят кожата, ако си извикаш ново такси. Ще ти начислят такса за повикване. Ще изключа апарата. Много ти благодаря, Пеле, но най-добре и за двама ни е да не ставаш свидетел на предстоящото. Разбираш ли? Не. Добре. Младежът слезе от колата. Вгледа се в Пеле. Шофьорът свира мене и потегли бавно. Докато наблюдаваше младежа в огледалото за обратно виждане, чуваше как чакълът хрущи под гумите. Младежът стоеше. После изведнъж изчезна. Мракът в гората го погълна. Пеле спря колата. Продължи да гледа в огледалото. Изчезна. Като нея. Ето това му беше толкова трудно да проумее. Как е възможно човек, който е съществувал, населявал е живота ти, да се изпаря и така и повече да не го видиш. Освен на сън. В хубав сън. Защото в лошите не я виждаше. В лошите виждаше само шосето и предните фарове на насрещния автомобил. В лошите той, Пеле Гранеро, някога перспективен рали пилот, не успяваше да реагира, не се умяваше да извърши елементарната маневра, необходима, за да избегне пиян шофьор, навлязъл в неговото платно. Вместо да предприеме действията, упражнявани ежедневно на тренировъчната писта, Пеле изпадна в ступор.
защото знаеше, че няма да понесе загубата на единственото непрежалимо. Не собствения си живот, а двамата души, които бяха неговият живот. Току-що ги бе взел от болницата и те щяха да се превърнат в новия му живот. Да поставят ново начало. Баща. Изкара едва 3 дни като баща. Когато дойде на себе си, се намираше в същата болница. Първо му съобщиха за травмата на крака. Недоразумение, точно тогава застъпваше нова смяна и персоналът не бе получил информацията, че съпругата и детето му са загинали в катастрофата. Изминаха 2 часа, преди да му съобщят. Пеле беше алергичен към морфин, явно по наследство, и прекара дни наред в неописуеми болки, крещейки името й. Но тя не идваше. Час след час, ден след ден той постепенно осмисляше факта, че никога, никога повече няма да я види. Продължи да крещи името й. Само за да го чува. Още не бяха решили как ще се казва детето. Внезапно Пеле осъзна, че едва тази вечер, когато младежът сложи ръка на рамото му, той усети как болките му изчезват напълно. Пеле все още виждаше силуета на мъжа в бялата къща. Стоеше зад голям панорамен прозорец без завеси в осветена стая, изложен като експонат. Все едно чакаше някого. Ивер видя как Исполинът и мъжът, с когото разговаряха до рояла, се отправят към него и Фредрик. «Иска да говори с теб, не с мен», прошепна Фредрик и се отдалечи. Явно се беше прицелил в нещо руско на бара. Ивер преглътна с усилие. Отколко години той и близнака въртяха бизнес, седяха в една лодка, споделяха възходи и по някое и друго рядко падение, например, когато вълната от последици, предизвикани от световната финансова криза, оплиска леко и норвежкия бряг. И въпреки това Ивер продължаваше да чувства напрежение и едва ли не оплаха при срещите си с него. Някой бе подхвърлил, че близнака вдига от лежанка собственото си тегло плюс половината от него. И то не веднъж, а последователно 10 пъти. Всъщност, не само външността му вдъхваше усещане за заплаха. При общуване с него човек знаеше, че всичко казано, абсолютно всяка дума и дори и най-слабият нюанс в интонацията му, включително, или най-вече, неволните нотки, ще бъде уловено от близнака. Освен, разбира се, всички издайнически жестове и мимики. Е, Ивер. Ниско честотен, тътнещ глас. Как върви? Агнете. Тежко, а? Да. Ивер се огледа нервно за сервитьор. Искам да те запозная с един човек, понеже имате доста общо. И двамата наскоро вдовяхте. Мъжът с превръзката на докото протегна ръка. И убиецът е един и същ, довърши Исполинът. Юнгве Муршан, представи се мъжът и стисна ръката на Ивер. Моите съболезнования. Подобно, отвърна Ивер Ивершен. Затова, значи, човекът му се струваше познат. Беше не друг, а корабният магнат, съпруг на жената, на която бяха отрязали половината глава. Известно време той беше главният заподозрян на полицията. Докато на место престъплението не намериха ДНК. ДНК на Сони Лофтхюз. Юнгве живее в околностите на Драмен. И точно тази вечер се съгласи да ни услужи с къщата си. Ясно. Ще я използваме като капан. Ще хванем убиеца на Агнете, Ивер. Близнака смята, че има голяма вероятност тази вечер Сони Лофтхюз да се пробва да ме нападне в дома ми, засмя се Юнгве Муршан и погледът му запретърсва околните. Хванахме се на бас, защото на мен никак не ми се вярва. Може ли да помолиш сервитьорите си да поднесат нещо по-силничко от Мартини, близнак? Това е най-логичният следващ ход на Сони Лофтхюз, настоя Исполинът. За щастие е много последователен и предсказуем. Ще спечеля баса. Той се усмихна широко. Под мустака се оголиха бели зъби. Очите заприличаха на 2 черти върху месестото лице. Сложи грамадната си ръка върху гърба на корабния магнат. И предпочитам да не използваш прякора ми, Юнгве. Онзи му се ухили. Заблиз. Отворената му уста застина в невярваща гримаса. Ивер видя как пръстите на Исполина пуснаха врата на Муршан, а той се наведе напред и избухна в кашлица. Разбрахме се, нали? Близнака вдигна ръка към бара и щракна с пръсти, питиета. Марта бъркаше безцелно с лъжицата в крема с бита сметана и жълти малини и пропускаше по край ушите си думите, с които я замерваха от всички краища на масата. Случвало ли се и друг път този мъж да я оскърбява? Опасен ли е? Ако живее в приюта, пак ще го види, мили Боже.
Възможно ли е да подаде оплакване срещу Андеш заради решителната му намеса, когато се спусна да я защити? От тези наркомани може да се очаква всичко. Едва ли, бил е надрусан и после няма да си спомня нищо. Един чичо изказа мнение, че наркоманът приличал на излъчена по телевизията снимка на престъпник, издирван за убийство. Как се казва, чужденец ли е? Какво има, Марта, защо не отговаряш? Е, как защо, не се ли сещаш, длъжна е да пази служебна тайна. Ям крем с малини, обади се най-сетне Марта. Вкусен е, опитайте го и вие. Отивам да донеса. В кухнята Андерш изникна зад нея. Чух го, просъска той. Обичам те. Беше същият онзи, от коридора Фила. Дето си разменяхте влюбени погледчета. Какво имаш с него? Андерш, не. Чукали ли сте се? Престани. При всички случаи е гузен. Иначе щеше да извади пистолета. За какво беше дошъл, да ме гръмне ли? Ще се обадя в полицията. И ще им обясниш как, без да си бил заплашван, си нападнал човек и си горител в главата? Кой ще им каже, че не ме е заплашвал? Ти ли? Или таксиметровият шофьор? Ти? Сграбчи ръката и се изсмя. Да, говореше за себе си. Ще застанеш на негова страна, срещу собствения си мъж. Проклета курва. Марта се отскубна. Една десертна чиния падна на пода и се струши. В дневната се бе възцарила тишина. Марта излезе в коридора с отсечени крачки, грабна си пълтото и тръгна към вратата. Спря. За секунда застана неподвижно. После се обърна и се върна в дневната. Грабна лъжицата, покрита с крем, и удари с нея по омазнена чаша. Вдигна поглед и установи, че усилията й са напълно излишни, отдавна се бе превърнала в център на всеобщото внимание. Скъпи приятели и родственици, подхвана тя, искам само да потвърдя колко прав е Андерш. Той и аз просто не можем да чакаме чак до лятото. Симон изруга. Беше паркирал насред квадратурата и оглеждаше картата на града, по-точно сектора, където според данните от Теленор се намираше издирваният телефон. Телефонът, от който Лофтхюс му бе изпращал съобщения. Сега вече Симон знаеше, че апаратът работи с предплатена карта и е регистриран на името на Хелге Сьоренсен. И какво по-логично? Лофтхюс е използвал личната карта на затворническия надзирател в отпуск по болест. Но къде ли може да е в момента? Секторът обхващаше едва няколко пресечки, ала те бяха най-гъсто населените в Осло. Магазини, офиси, хотели, апартаменти. Някой почука на страничния прозорец и Симон се стресна. Вдигна глава и видя силно гримирано. Закръглено момиче по секси шорти. Гърдите й бяха стегнати в подобие на корсет. Симон поклати глава, тя му се изплези грозно и отмина. Съвсем беше изключил, че тази част от града е пълна с проститутки. Сам мъж в паркиран автомобил се явява потенциален клиент. Свирка в колата, 10-минутен тек Бисмарк или евентуално прави, подпрени на стената на укреплението Акершхюс. Симон го бе преживял. Не се гордееше, но в даден период от живота си беше готов да плати за малко интимна близост и глас, който шепне обичам те. Последното спадаше към категорията специални услуги и оскъпяваше услугата с 200 крони. Пак набра номера. Оглеждаше щателно минувачите по тротуарите с надеждата някой да посегне да си извади телефона и така да се издаде. Въздъхна, прекрати опита да се свърже. Погледна си часовника. При всички случаи телефонът не се движеше, а това би трябвало да означава, че тази вечер Сони ще кротува и няма да се впусне в поредната наказателна експедиция. Тогава защо интуицията му подсказваше, че ще стане точно обратното? Бо седеше в чуждата стая и се взираше през големия панорамен прозорец. Пред него беше поставена силна лампа, под такъв ъгъл, че човек отвън да вижда само силуета му, без подробности. Надяваха се Сони Лофтхюс да не разполага с прекалено ясна представа за телосложението на Юнгве Муршан. Така, точно така е седял и Силвестер, мислеше си Бо. Добрият, глупав, лоялен и избухлив Силвестер. И онзи мръсник го е убил. Как, сигурно никога няма да разберат. Защото няма да се проведе разпит. Няма да му дадат възможност да го измъчва и да осъществи отмъщението си, да му се наслаждава, както би се наслаждавал на чаша рецина с вкус на смола, вино, непоносимо за някой, но за Бона поено с вкус на детство, на остров Телендос, на приятели, на поклащаща се лодка, където той лежи и се взира в неизменно синьото гръцко небе и слуша как вълните и вятърът изпълняват дует. В дясното му ухо нещо изпука.
Надолу по улицата спря кола. Сега обръща. Слезе ли някой? Попита Бо. Слушалката, кабелът и микрофонът бяха толкова незабележими, че отвън нямаше как да се видят. Не видяхме, в момента обаче колата се отдалечава. Може просто шофьорът да е объркал пътя. Добре. Всички, бъдете готови. Бо нагласи бронираната си жилетка. Не очакваше Лофтхюз да успее да открие стрелба, но предпочиташе да се застрахова. Постави двама души в градината, за да хванат Лофтхюз, докато минава през портата или прескача оградата, и един в коридора, точно зад отключената входна врата. Всички други подстъпи към къщата бяха заключени. Висяха тук от 5 часа и вече бяха скапани. А нощта те първа предстоеше. Бо разчиташе мисълта за Силвестер да го държи буден. Мисълта да пипне оня негодник. Защото той щеше да дойде. Ако не тази нощ, то утре или в други ден. Понякога Бо си мислеше колко странно е, че близнака, човек, сам по себе си носител на толкова малко човешко, познава човешкото толкова добре. Наясно е какви са нагоните, слабостите и вътрешните подбуди на обикновените хора, какви реакции предизвикват от тях натискът и страхът, с известно количество информация за техния темперамент, склонности и интелигентност може да предвиди следващия им ход с удивителна, или, както самият близнак се изразяваше, с разочароваща точност. За жалост, Исполинът се бе разпоредил да убият момчето незабавно, а не да го пленяват живо. Очакваше го бързо и прекалено безболезнено умъртвяване. Бо чу звуки се размърда на стола. Още преди да се обърне, му мина през ума, че не притежава способността на Исполина да предугажда какво ще направи този тип. Не бе успял да предвиди бедствието, когато остави Силвестер сам. Не успя и този път. С окървавена кърпа около челото младежът се появи от страничната врата, онази, през която от дневната се влиза в гаража. Как? По дяволите, се беше вмъкнал. Нали заключиха гаража? Сигурно е дошъл някъде отзад, от гората. Как се разбива заключена врата на гараж, навярно е едно от първите неща, които усвоява всеки поневоля изобретателен наркоман. Но влизането с взлом не беше най-големият проблем. Най-големият проблем беше, че младежът държеше нещо, грозно напомнящо УЗИ, израелския картечен пистолет, годен да избълва повече лово от стрелящ в залп наказателен взвод. Ти не си Юнгве Муршан, установи очевидното Сони Лофтхюз. Къде е той? Тук е, съобщи Бо с глава, обърната към микрофона. Къде? Тук е, повтори малко по-високо Бо. В дневната. Сони Лофтхюз се огледа, докато с пистолета, насочен напред, и с пръст върху спусъка вървеше към мъжа. С 36 патронен пълнител, предположи Бо по вида му. Лофтхюз спря. Навярно бе видял слушалката и кабела с микрофона. Говориш на друг човек. Лофтхюз отстъпи крачка назад, точно в този миг вратата към коридора отхвръкна с замах и Стан влетя с пистолет в изпънатата ръка. Бо посегна към своя Рюгер, но чу сухото кашлящо пръщене на узито извънтенето на стъкло от струшения панорамен прозорец. От мебелите се разхвърчаха снопове бял пълнеж, от паркета изригнаха стърготини. Този тип сипеше куршумите разточително и без да се прицелва прецизно. Но така или иначе, два обикновени пистолета не могат да се мерят с УЗИ, затова и Бо и Стан залегнаха на пода зад най-близкия диван. Настъпи тишина. Проснат по гръб, Бо стискаше пистолета с две ръце, в случай че мутрата на Лофтхюз се подаде на дръба на дивана. Стан. Извика. Пипни го. Никакъв отговор. Стан. А ти що не го пипнеш? Кресна Стан иззад дивана до другата стена. Имаш ибано УЗИ, дявол да го вземе. Какво става, шефе? Изпръщя глас в слушалката. В същия миг Бо чу звук как някой запали автомобилен двигател и го изфорсира. Муршан бе отишъл на партито на близнака в Осло с тежкарския Мерцедес 280 секуб, модел от 1982, но колата на съпругата му, сладка малка Хонда, си стоеше вкъщи. Съпругата му я нямаше в колата, нали Муршан я бе убил, но ключовете очевидно си стояха вътре. Явно така процедираха тук, в провинцията, с съпругите и с колите. Опитва се да избяга. Развикаха се момчетата отвън. Вратата на гаража се отваря. Лофтхюз включи на скорост. Бо чу стържене и стон на задавен двигател. Този тип ще излезе пълен левак. Освен че не го бива в стрелбата, явно и зад волана хич го няма. Хванете го. Нов звук от палене на двигател. Чухме нещо за УЗИ.
Узи или близнака, избирайте. Бо се изправи и притича до счупения панорамен прозорец, тъкмо на време да види как колата излиза от гаража. Порко и Евгени бяха застанали пред портата. Порко откри огън с беретата. Изстрелите трещяха един след друг. Евгени държеше до бузата си Ремингтън 870 цев, скъсена допълнителя. Дръпна спусъка и подскочи от отката. Бо видя как предното стъкло на колата избухна, но тя продължи да набира скорост. Бронята удари Евгени точно над коляното и го вдигна във въздуха. Той се превъртя и купето го погълна, както косатка поглъща тюлен. Хондата помете части от оградата, пресече тесния чакълест път и навлезе в нивата оттатък. Без да намалява скоростта, колата продължи да си проправя път. Виеше на първа предавка, докато прокарваше бръзда през златистите, къпещи се в лунна светлина житни класове. По-нататък пак се върна на пътя. Двигателят виеше още по-оглушително, докато шофьорът явно натискаше съединителя, без да вдига крак от гъста. Успя да превключи на втора предавка, двигателят пак нас малко не се задави, но се размина и хондата продължи надолу по чакълестия път. Шофьорът караше с изключени фарове и след малко колата потъна в мрака. След него. Изрева Бо. Трябва да го хванем, преди да стигне до града. Пеле се взираше невярващо след хондата. Чуй стрелите и видя в огледалото как хондата изскочи от имението с гръм и трясък, докато във въздуха хвърчаха парчета от крокетната бяла ограда. Видя и как колата си проправи път през обработваемата земя, засята с земеделски култури, глътнали крупни субсидии, после се върна на пътя и продължи съмнителното си пътуване. Очевидно младежът не беше опитен шофьор, но Пеле си отдъхна, когато под лунната светлина зърна окървавената кърпа над вулана зад счупеното предно стъкло. Поне беше жив. Чу викове от къщата. Звук от зареждане на пушка в тихата лятна нощ. После, отпалене на автомобилен двигател. Пеле нямаше представа кои са тези хора. Младежът му бе казал, че мъжът вътре бил убиец, но можеше и да не е истина. Ами ако е отнел човешки живот неволно, например, докато е шофирал пиян. А после си е излежал присъдата и сега пак е на свобода. Пеле нямаше откъде да знае дали е така. Знаеше едно, след месеци и години, които се бе погрижил да прекара предимно зад вулана, пак се бе озовал в същата критична ситуация. И се налагаше да избира дали да реагира, или да изпадне в ступор, да промени траекторията на небесните тела или не. Млад мъж, който не може да получи жената, която иска. Плъзна поглед по снимката отстрани на вулана. Включи на скорост и подкара след хондата. Спусна се по склона и пое по тесния мост. Горе, на възвишението, мярна два фара да прорязват мрака. Настъпи гъста, набра скорост, завъртя вулана леко надясно, хвана ръчната спирачка. Натискаше и отпускаше педалите с бързината и вещината на църковен органист. Рязко нави вулана наляво. Задницата се залюля. Колата занесе. Изпря идеално, точно напреки на пътното платно. Пеле кимна доволно, не беше изгубил съвсем форма. Изгаси двигателя, включи на първа предавка, дръпна ръчната спирачка, прехвърли се на съседната седалка и излезе оттам. Установи, че от двете страни на колата има по максимум 20 см разстояние до перилата на моста. Заключи всички врати с едно натискане на ключа и тръгна към главното шосе. Мислеше за нея, през цялото време само за нея. Дали сега може да го види как върви като здрав? Почти не чувстваше болка в крака. Накуцваше съвсем леко. Навярно лекарите имаха право. Навярно беше време да захвърли патериците.